там папазва, каквото беше и нейното детско име. Сега ще чуете Миломъжова, която беше Токатя до последния миг. Как се носеше като шене по Варварските улици. Въобще, някакъв начин да я сътворим отново. Тук е Душана. Видя Душана, видя си хората, нали? Душана е протоключе. Протоключе, защото в лоното на Пета гимназия, първа след това, след това, се в тази люлка се роди и залюля шената съдба на златното ключе. Ще я кажеш ли, Душана? Кажи, Миличка. Сега, понеже снимат, бих дошла тук. Може да седиш на рампата, ако искаш. Честите Коледа на всички. Честите Коледа. Аз се радвам, че наистина в такова хубаво време и ви благодаря. Сте направила това, което наистина Катя заслужавате. Най-странното е, че аз никога не съм била ключе. Всъщност тогава нямаше и ключе в първа езикова гимназия. Но аз не бях и добра актриса. Аз имах един глас такъв и участвах в рецитали, участвах в състав на Данаил Мишев. Но толкова ми харесваше това, което правеше Катя. Тогава правех приказка за цар Салтан, тримата брата и златната ябълка преди това. И Ламбрин бърка, защото един от първите фестивали беше в Габрово с Ивалена Дучева. О, прекрасно, да. Ивалена Дучева. Тогава аз обаче бях с друг състав, с Даниел Мишев, но се вълнувахме, бяхме заедно. Но участвах във всички рецитали, които Катя правеше в първа езикова гимназия. Също обикаляхме, на много места ходихме. Най-интересното беше, че аз бях индивидуален изпълнител и на един конкурс трябваше да рецитирам поемата в меката есен на Валери Петров и Катя седеше зад завесата с текста и суфлираше, разбира се.
за да спечеля аз там голямата награда, която тогава спечели. Тоест, Катя в моя живот по един много особен, много странен начин. Аз съм била и в тях на гости у вас с майка ви. И след като завърших училище, и след като реших, че ще ставам не актриса, но ще кандидатствам театрознание. Не знам дали имате спомен, разработвах едни пиеси, пък то беше нулева година. Да, и така се разминах въобще с театъра, но не се разминах с Катя. И си спомня, че на вечеренската ни вечер, това е на много далечна 72-а година, пак бяхме, имаше един спектакъл в театъра, по повод 24 май, ние разбира се бяхме състав, който Катя беше подбрала, рецитирахме, изнасяхме, а всъщност това време вървеше вече нашия вечеренски бал. И след спектакъла, набързо, с Катя, разбира се, заедно, защото и тя имаше тогава абитуриенти, една от другата паралела беше класен ръководител. Минахме от тук, защото аз живеех на Васил Друмев, бала беше в спортна зала. Катя ни гримира, обличани абитуриентските рокли и костюми и отиваме на абитуриентската си вечер. Такъв човек беше Катя, извън златното ключе. Един последен спомен искам да разкажа, аз вече голяма, може би и завършила право. Те са много спомени, няма да ви обременявам и с... Това, но винаги съм се чудила за следното нещо. Отидах в Пионерския дом, тогава репетираха. Пионерския дом, който беше на Мария Луиза. И отварям вратата, за да видя Катя, обаче той е едно кълбо от деца. Малки деца, средни деца, едните плачат, другите се бият, а третите вече големи гимназисти, някакви любовни такива пламъчета между тях. И Катя в цялото това огромно детско, юношеско присъствие се умяваше да ги овладее, се умяваше да им даде любовта си. Много ми харесва това, което някой каза, вече не помня. Да отключи с това ключе душите на всички нас. Такава е помня, такава сигурно е помнят и ви. Браво! Такава ще бъде. Браво! Да, един Ташев, едно от първите ключета, ми каза, че иска непременно да говори за Катя. Ти се появи няколко пъти в кадър. Да, аз доста... Милички, много неща мога да кажа за Катя. Много се вълнувам, като стоя пред тази нейна снимка. Много неща съм научил през годините от нея. Едно от нещата, които ми се е запечатало в съзнанието е, например, че тя казваше: винаги когато стъпите на сцената, вие поемате отговорност за това, което ще кажете. Няма значение дали сцената е истинска театрална сцена или сте просто стъпили на една щайга. В момента, в който вие се поставите по-високо от другите хора и всички погледи се вперед във вас, вие носите отговорност за това, което ще кажете. И това много ме замисли, защото важно е не само какво казваш от сцената, по същия начин ти се поставяш и когато излезеш по телевизията, пак носиш отговорност за това, което ще кажеш и не може да губиш времето на хората и не може да говориш безсмислици. Трябва да казваш смислени неща, трябва да обогатяваш хората, които са пред теб. И множество такива житейски уроци съм получил от нея. Но най-ценното като че ли от всичко беше това, че открих магията на театъра. Аз влязах в Златното ключе, когато бях първи клас и си спомням, беше за мен някаква магия. Първото голямо представление, което се правеше тогава, беше Тримата мускетари. И си спомням как на сцената излизаха босите кармелитки, един момичен с такива едни големи бели шапки. Сте гледали на Луи де Финес, монахинята, която все се появява в неговите филми, след такава едни такива големи шапки. И те бяха нещо като хор, като разказвачите на историята. И примерно те излизат на сцената и казват за
тримата мускетари казват. И тогава те преминаха Ла-Манша. И четирите момчета, батниците си спомня, просто вземат една табуретка, слагат я, сядат и почва да пакат. Ей, рух! Ей, рух! Ей, рух! И след това скачат и продължава действието по-нататък. И аз се изумявам, как е възможно, да. Аз дори не знаех какво е Ла-Манш, но е ясно, веднага разбираш, че това е някаква лодка, те гребат, преминават някакво водно пространство и си казвам, а как? И след това стават и все едно, няма лодка, няма море, няма гребла, нищо няма. Обаче аз всичкото това си го представих. Само като гледаш енергията на тези момчета, които гребат, жертва, с която те играят, се предава и върху теб. И великият условен театър. Да, точно, точно това искам да кажа. Точно това искам да кажа. Без да има някакви, кой знае какви декори, само с едни костюми, като ти казваше, достатъчно е да имаш само шапка. Само шапка да имаш, без останали костюм, хората знаят кой си ти. И всичко се получава. Или, примерно, застават в единия край на сцената, си спомням ярко, в единия край на сцената е кралицата на, кралицата на Франция, а идва Бъкингамският дук, да, да се срещнат. И те са тайно влюбени един в друг и тайно се срещат. И тя застава в единия край, а той по диагонал в другия. И се втурват един, той извиква: О, Анна! И се втурват един към друг, срещат се в средата, прегръщат се, след което се разделят, тичат назад, отново спират и той отново вика: О, Анна! Пак се тичат, пак се прегръщат. И така три пъти. И на мен се струваше много странно, как така три пъти едно и също нещо се случва. Обаче в същото време ти въздейства, защото човек най-много се вълнува именно от тази среща, този първи миг, след като дълго време не си виждал някой, когото обичаш, отдалечават се, събират се, точно както във филма Наистина любов, онзи ден го даваха. Показват хората, които се срещат на летището. И ти виждаш, и ние като хора искаме да виждаме отново и отново тази радост от срещата между хора, които се обичат. И точно това са правили. Нали? И хем е смешно, защото все едно се превърта лентата назад, все едно не са се срещнали, а отново се стакат, все едно като дубли един след друг. И аз си казвам, Боже Господи, как е възможно, ей така, това на души да ми предават на мен тази енергия и аз да изпитвам такава неистова радост. Минаха много, много години, докато разбера какво всъщност е правила тя, че това всъщност е нещо съвсем уникално. Така наречения пространствен театър, който е съвременни театър, сега европейския театър. И знаете ли, видях го, значи аз съм имал съм възможност през живота си да гледам на най-различни сцени постановки. Ходил съм и в Стратфорд, Апонейван, съм гледал в Шекспировия театър. Там е невероятни неща, огромна сцена, вали сняг. Примерно, двамата герои играят на авансцена, говорят, а в същото време от дъното на сцената започва една платформа да се движи на колелца и там вече са подредени актьорите за следващата сцена. И в момента, в който тези свършат, тези започват да говорят. И аз тогава си казвах, аха, Катя това нещо го правеше. Катя казваше, да. Катя държеше да няма дупка, да няма пауза между различните сцени. И ако да, и ако някой се забави да излезе на сцена, тя казваше, дупка, стана дупка тук! И си казвах, ето виж хората как ги, нали, решават тези неща. Гледал съм къде ли не, и в Китай съм гледал невероятни постановки. Бях много се впечатлил от една. От един екран, който стои пред сцената, но той е такъв от един плат, който е невидим. И върху този екран могат да прожектират един трети пласт. И така ти хем виждаш какво има на сцената, хем виждаш на екрана, се едно си на кино. Да. Могат да изпишат надписи и примерно появяват се някакви невероятни цветя, примерно показват пролет. И на сцената излизат едни такива невероятно красиви цветя, които разцъсват. В същото време има анимация на този невидим екран отпред. И аз си казах, Боже Господи, какви невероятни неща. Но накрая отидах в театър Глобус в Лондон. Да, възстановения театър на Шекспир. И там осъзнах какво всъщност сме правили ние тук. Да, да, да.
отидах да гледам постановката Венецианския търговец и изведнъж, както бяхме така, значи, не знам, някои от вас може да не са ходени, той е такъв, нали, тъй като се казва театър Глобус е, нали, с кръгла форма, тук има публика, тук има хора, които са правостоящи, гледат и те много често участват да. В постановката, нали? Ако някой, примерно, говори от Римския площад, да, те общуват всъщност с теб. Между нас също има хора, които са актьори. И когато за първи път отидах, се спомням, застанах там, аз бях правостоящ и усещането беше невероятно. В един момент някой започва да говори на италиански от публиката. Някой му отговаря от другия край на публиката. Някой му отговаря от публиката. След това излиза хора на сцената и така неусетно започва постановката. И аз си казах, Боже Господи, ми ние правихме точно това. Точно това. Катя много държеше публиката да участва, да излизаш от публиката. Музиката беше наживо. Наживо. Също, което Катя винаги държеше. Катя, никога не сме били на запис. Никога не сме били на запис. Винаги е имало музика наживо. В Шекспировия театър абсолютно същото. Музиката влиза, свирят така така. Когато трябва да заглъхне музиката, те просто излизат въобще от театъра и свирят отвънка на отворени врати. Ако трябва да се засили музиката, пак влизат вътре. Аз си казах, Боже Господи, ние точно това сме правили. И не знам Катя откъде е научила това. Дали от книгите, дали го е виждала от някъде. От Тенеси Уилямс, го знаеш. Така, той в предговора на Стъкната менеджерия казва, музиката в театъра никога не бива да бъде на запис, никога технически, а трябва да произхожда от самия живот. Звъна в трамвай, музика на уличен цигулар, пиано от някакъв прозорец, нали разбираш? Да. Жив източник да има. Това е културата на участието на музиката като герой в представлението. Нали един от героите в представлението. И жени да омъжва чудесното плантаже. Прекрасно да се плантаже. В този пространствен театър с Катя последно работеше Бояна. Бояна, помниш ли? Този Евгений решения. Да. Помня, макар че... Може да се не штук пред екваден камерата. Кой държи... Аз бях много малка, когато... 5-годишна беше. Толкова. Да, бях още в детската градина. Първите ми спомени бяха в балетната зала, която вече не използваме в ОДК. Спомням си как нямаше място да се влезе, седне, а човек да се обърне. Това нали беше по време на кастинга. Спомените ми най-така ярки от въпросната балетна зала по време на кастинга бяха голямата коса на Катя. Как всички деца бяха така, някои много нетърпеливи, нервни, а там майки, които им се караха, не сега тази плитка, нали, оправи, не знам си какво, що. И аз си мислех, че няма всъщност да успея да вляза в школата, защото съм само на 5. Нали, изобщо не очаквах... Тя беше обжителен... от 7 до 18. Да. Ти беше извън... този момент. Но така е, аз си викам, Боже, нашите какво, защо са ме довели тук, нали аз какво правя. Бях много развълнувана след положителния отговор, след въпросното уваждане. И за този пространствен театър аз някак си влязох с мисълта за съществуването. Нали, макар че той е било нещо подсъзнателно, тук като дете няма как тези процеси, нали, да са ясни за мозъка. Много репетирахме такива малки, сладки етюдчета. Спомням си, че репетициите бяха разделени на две части, на малки, на големи. Често някой закъсняваше или идваше по-рано. И си спомням, пак в балетната зала репетирахме коледни
Бяхме елфи, джуджета, репетирахме с вас, госпожо Беломрънова. С каква беше тази песничка, нали, дядо Коледа не спал и джуджетата се брал. Джуджетата се брал, това беше от детските години на Катя. Да, беше просто... Една песничка, да. Много, много красив процес и тогава Алек, не знам, беше подранил или закъснял за репетиция. Госпожа Папазова тогава го хвана на къс пас и му каза: ела тук, че ни трябва един дядо Коледа. Той беше много сърдит поради факта, че трябва да се занимава с малките, които му се шляят само в краката. Но ние бяхме много доволни от факта, че ето, нали, някой голям ни обръща внимание, играе с нас дядо Коледа, тук ние сме джуджета. И така бяхме много въодушевени във всички малки, но значителни роли. И може би един от най-големите уроци, които Катя подсъзнателно тогава ми е предала, е, че всеки има значение. Да. С всяко едно малко действие. Да. Не знаеш в кой момент, на кого, за какво ще си нужен, т.е. нали, полезен или какво ще ми предадеш, може да една дума. Особено в представлението. Особено. Всеки има своето место. Детайлно. Така е. Така е. И много... Аз имам много спомени, така, чисто като картини, но може би един от уроците е точно това, нали, не забравяй, че и ти имаш роля. Точно. Колкото да, и в момента точно, да си струва, роля, да, ме аз е поправя на този свят. Не, за някого си значим. Точно, точно. Боян, че ти си накрая остана последното ключе, което носиш в себе си нещо от Катя, някаква частица. И когато ти си замина, нали, тръгват своите пътища студентски, и толкова ми стана мъчно. И от този момент, вече в трупата, съвършенно нови хора, съвършенно други хора, този дух на Катя постепенно, лека по лека, започна да си отива. Тя реши последно. Да. Не, духа няма да си отиде. Но всъщност да, той е, това са кванти, енергия, тя присъства там, където се прави театър от деца. Много се прави деца, много. Радо е също да отстъпим. Да, радо е също специално в Търговище, той е актьор. Той е актьор в този театър. Да ни каже за Катя. Това, което помни от своето детско съзнание. Да, всъщност с Боби бяхме последните. Да, я Боже, останах последна. Ами... Аз имам един така много ярък спомен, още когато кандидатствах тук в ключето. Моята баба, моята прабаба, която наскоро почина, беше много близка приятелка с Катя. И аз много, много малък си говоря само вкъщи и преса неща, нали, бъдещ човек на изкуството. При което баба така реши, че трябва да пробва да вляза тук. И си спомням много добре как стоим пред ОДК и тя беше много строга, много строга жена. И аз винаги такъв имах много голям респект към нея. И си спомням как стоим пред ОДК и тя ми казва, нали така весели отиваме, и тя се обръща към мен и ми казва: това ще сме приятелки, не означава, че ще влезеш вътре, да знаеш. И аз направо вече. И си спомням, да, не си спомням точно какъв етюд ме накараха. Не, спомням си, трябваше да пусна някаква печка, да готвя. Аз съм първи клас бях. Пускам печката, стоя, викам: Боже, какво правя на тази, може да слуша също. И си спомням всъщност, много ярък спомен е цвят червено. Да. Нейната коса. Но аз така, може би половин година бях при нея, след което тя почина и... Нямах достатъчно време с нея, много ми се искаше. Но си спомням, че още в самото начало аз се тръжках вкъщи, не исках да ходя на училище, защото тогава имахме репетиции, нали, сутрин и след обед, сутрин за втора смяна и обратното, и исках да отида на всички репетиции. Не знаеш, че имаше едно ключе, което ми ходеше 14 дни на училище, а ходиш в студия на занятия. Като го замолви директора, нали помниш? Значи взима се чатичката, прави се, че отива на училище, а идва, моли ви се, в студията. Откал се да пълно да ходи на училище. И така го не кара и случва.
Но сега си давам сметка, всъщност, вече като професионален актьор, че още когато влязох в академията в НАТФИС, прясно излязох от ключето, си дадох сметка, че всъщност това, което ние имаме тук, там го няма. Да. И всъщност, какво е театъра? Това го казват и други, които... Няма човек, който да не го е казал, да. Тази разлика, може би, защото в ключето персонално и сестра ми, и аз персонално се занимаваме с, нали, с младия човек, докато в театралната академия на вас е оставена тази работа. Да. Въпреки че, когато влязох сега в първи курс, когато стана, прясно изляза от тук, може би още ми беше много трудно да се отделя от тук. И това, което ми правеше впечатление, всъщност това ми правеше впечатление до четвърти курс и сега вече в професионални театри, което също много присъства, да не кажа и повече. Всеки е сам за себе си. Една самота, може да е горда самота, но е самота. Да. А какво е театъра? Всъщност за мен, сега си давам сметка, театър всъщност е колективно изкуство. Няма театър без... Няма театър с един човек. Без общност. Да. Без семейство, без приятели, без любов. Може би, ето, нали, любовта, която ние имаме тук, там я няма. Има я, да, но в някаква изкривена форма. Което, да, много ме натъжаваше. Аз всъщност виждах хора, които не идват от школи. При тях беше много, много сурово. Не знаех какво е театъра. Отиваха, може би, сега всъщност в момента това ми прави впечатление много голямо и то става за жал все по-силно. Много хора приемат театъра и изкуството, сценичното изкуство като цяло, като трибуна, за да станем известни, да ни видят. След което се оплакват, че държавата не дава пари за изкуство, но ти не знаеш какво е изкуство. А то е мисия. А то е мисия и е много по-надълбоко. И Иван Ташев много точно цитира Катя. Мисия, отговорност. Да. И само искам да завърша с нещо. До ден днешен, значи това и в надпис си го изградих като рутина и в момента вече в театър. Знаете ли как госпожа Попазова загрявам аз преди представление? Кажи. С шеги и закачки. Да. И много мои колеги, защото аз всеки, нали, си прави там би, бе, ба, ба, бо. Аз почвам... Какво е звънче? Звъннало, звънче, звън. Всички ме гледаха и така в началото, като боже, това какво говори. Сега всички колеги съм ги научил от до. Шеги и закачки е предадено. Ани, ти беше до Катя много близка, с твоята майка много дружеше, сестра ми. Абсолютно верно. Да, много я обичаше твоята майка. Майка много обичаше Катя, защото беше невероятно ярка, много почтенна, много отдадена на хората личност. Вие двете носите това качество, че винаги сте насочени към това да направите околните максимално изявени, да им дадете възможност да извадят най-доброто от себе си, да седите до тях, да им давате вдъхновение и никога да не очаквате благодаря. Оптимизъм, братче. Което в известна степен е несправедливо, а пък и майка ми беше скромна, но боец за правда и свобода. И много ви обичаше. На всичкото отгоре, не сте само творци. Вие сте много многообразни. Бяхме заедно с Катя на 60 години Златни пясъци и там и оказаха много вниманието, което тя заслужаваше. Понеже тя е една от първите екскурзоводи във Варна. Е била изключително талантлив екскурзовод, защото първо сте невероятно културни, безумно културни, а второ носите артистизъм и носите и любов към хората и най-вече патриотизъм, който ви кара да споделите с нашите гости
най-хубавото от България и то по възможно най-яркия запомнящ се начин. Да, тук има прекрасна снимка на отдадената на екскурзоводската професия, тя никак не е лесна, Катя, която сега с душана си говорим, че съм длъжна да я преснема и да ти дам към архива, защото показва вашето многообразие, богатство на личността. Таланта, че си го имате, това е безусловно, безспорно. И че имате тази любов към децата, да ги направите светски, да им дадете самочувствие. В същото време никога да не говорите за онова, което вие сте им дали. А самочувствието знаем, че е безумно ценно нещо. Така че с много любов и признание за богатството на вашите личности. И виж сега, някак си съдбата като че ли иска да компенсира тази скромност на Катя, давайки и теб. Защото ти си боец, който по всякакъв начин запазва паметта за Патя, за Катя, за всичко хубаво, което вие двете сте създали и книгите, които ти написа. Ами, не съм виждала по-хубав речник. Такова дар слово, че знам, че други автори на книги тайно си взимат твои изрази и ги употребяват, с което речта им става много по-ярка и много по-интересна. Наистина ви обичаме. Много ти благодаря. И много сме благодарни. Съвършено искрено. Откровено. Много силни думи. Не са силни. Там не ги заслужавам, но трябва да ти кажа, че аз цял живот, понеже имам разлика 7 години от сестра ми, аз се опитвам да я следвам, разбираш ли? Дори да я поддържавам и не мога да я постигна. Много уникален човек. И да я дърпаш също време. Тук е колежката Маркова, е нейна също. Близка много. Кажи, Магди, като колежки, как живяхте? Значи, като колежки, всъщност аз късно се запознах с Катя. Вече в общински детски комплекс, но бях чувала за нея и за златното ключе. Но няма преки впечатления. Запознахме се 93-та година, тогава, когато беше създаден детския комплекс. Тук има много млади хора, които може и да са родени по това време, но не знам дали си спомнят какво време беше. Ами, само ще кажа, че хората, които правяха културата тогава, бяха венеца на българската култура. След тях бяха такива като Азиса с бяла рокля и брада. Камъните падат, беше хит. И общо взето, така, представата за шоу беше нека да се разменяме мръсни вицове по телевизията. В същото време, ние, колегите от ОДК, ходихме по училищата, защото то нямаше тогава и интернет. И ходихме да събираме едно по едно дечицата, да не са на улицата, ами да са в детския комплекс, заети с най-различни такива полезни дейности. И с зъби и ногти се опитвахме да спечелим всяко едно и да го задържим там на защитено място. Събирахме ги много трудно. Трудно влизахме в училищата, просто и ни пускаха. Абе, не бяха добри години за ОДК. Да не говорим, че всеки път, когато сме ни общинския съвет, ние ходим да обясняваме какви сме, че тук трябва, нали, този детски комплекс да се запази. В много градове в България ги закриха, защото това е комунистическа работа. Просто се занимаваме с извънкласна дейност. Аз го наричам това явление казашка сеч. Така беше. Беше така. Да. Беше трудно. Когато ни събраха някога в ОДК, ние бяхме всички извън училищни дейности.
170 човека. И всяка година 50%, 20%, 10% съкращение, докато по едно време бяхме останали 30 общо. Та мисълта ми е, от тези години познавам Катя Папазова. И ако ние тогава с зъби и ногти се борихме за всяко едно детенце и се чудихме как да го задържим и какво ще да е то, го приучавахме, тя си позволяваше да прави кастинги. При нея беше пълно. Спомням се тогава за въпросната балетна зала. Вратата отворена, тя има открит урок. Там разни майки, баби. Залата е пълна, всички са прави. Значи тая зала беше много голяма, по-долу, малко по-малко от тази. И не стигаше, хората и в фоаето, тогава към Пушкин се влизаше. И си спомням на нашата колежка Дидова, малката дъщеричка Анито, да, беше тогава, може би, 6-7 годишна, беше качена на един стол и рецитираше Пушкин на руски. И всички се зяпнали така. И никой не си мисли в този момент за камъните падат. И ви казвам, че според мен, след името на златното ключе трябва да има едно тире и там да пише Ноевия ковчег на Катя Папазова. Браво! Госпожо Никола, тази връзка с ОДК, която ви подаде Магдито. Битките му родите за оцеляването на тази институция. Много горда заставам тук пред тази аудитория като ръководител на Общинския детски комплекс, защото в годините и аз се убедих за огромната роля, която играе тази институция за всички тези млади хора. Докато гледах филма за Катя Папазова, си дадох сметка, че за един учител няма по-голяма награда от това да имаш признанието на своите ученици. И аз съм убедена, госпожо Папазова, че ако след години направят филм за тази школа, вие ще чуете същите думи за вашата работа. Защото вие въведохте... Аз имах удоволствието да работя с Катя Папазова само 2 години. Аз започнах 2005-та, светла и памет, 2007 година, на Плутен. Тя си тръгна от този свят. Аз заварих, като започвах спектакъла Принцеса Турандот и заварих Анито като червенушка. Заварих Бояна, не знам какво е правила Бояна, още в първата ми година, когато не започнах работа, пристигна една корейска делегация. Всички корейки с едни апаратчета, с едни камери, ние нямахме нито камера, нито телефон, нищо няма с какво да заснемам. Дори една обикновена смяна нямахме. И в археологическия музей, в двора, ние посрещаме тези хора. Те свириха на цикулки, бяха много атрактивни и до мен стоеше тогава кмета Кирил Йорданов. И аз му казвам, господин Йорданов, погледнете тези хора с камери, с телефони, заснимат ни, викам, вижте как стоим, нали, ние не можем да документираме това, което ни се случва. И на другия ден ми се обади господин Базитов и каза до вечерта да отидеш и да купиш една камера. Тогава купихме първото Sony. Аз отидох и казах, дайте ми най-скъпото, най-качественото, най-доброто. Защото наистина с тази камера ние започнахме да документираме това, което до ден днешен е му вече, той напредна много, излъчваме вече наживо в Фейсбук. Но за Бояна какво исках да кажа? Колко си била годишна Бояна? 2005 година? На пет. Едно малко дете, което майка му не дойде да го вземе в края на този празник. И тя плаче. И няма как да се обадим, няма телефон, няма нищо. И аз се качвам в моята кола, за да я закарам някъде във Владислава. И как беше? И я питам, какъв е адреса, къде живеш, тя не знам, плаче.
А как не знаеш къде, къде да я заведа? Актриса. Заварих тогава и Радо, и той беше едно тогава малко детенци, които израснаха пред очите ми. Ето, те имат една много успешна реализация. Но за Катя, една огнена жена. Една жена, която аз може би до този си момент в моята работа не бях срещала такъв амбициозен човек, толкова обичан от децата. И когато завършваха спектаклите и всички се прегръщаха и пееха Златното ключе, аз си дадох сметка, че тя създава у децата едно усещане за общност и ги учеше да ценят и уважават труда на другия. Да се радват на успеха на другия. Едно качество, което мисля, че много липсва на съвременното дете. Станахме индивидуалисти, станахме егоисти, станахме злобни хора. А това да умееш ти да се радваш, да ръкопляскаш. Всички идват с цветя, за да ги връчат на детето, което има моноспектакъл, което има творчески портрет. Така че малко работих с Катя, но получих много уроци. Да умееш наистина да признаваш труда на другия. 2007 година на мен ми предстоеше много тежка операция. Трябваше да пътувам извън Варна за тази операция. И тя дойде при мен и ми подари едни много красиви сребърни обици. С един много красив зелен камък. Аз обичам много зеленото. И тя ми пожела моята операция да мине много успешно. Това беше октомври. Само след два месеца, за съжаление, тя си отиде от този свят. Но искам да ми напомните, госпожо Папазова, аз мисля, че ние тогава готвихме 35-та годишна. Точно така. Но тя ни я дочака. Тя ни я дочака. И някак си по съвсем естествен начин Папазова застана. Как да кажа? Пое кормилото. Тя не пита дали ще бъде назначена. Тя не дойде да си донесе CV-то, препоръките, мотивационното писмо. Тя каза, аз поемам Златното ключе. И тя го пое по свой начин. Колкото и да казва госпожа Папазова, че се опитва да достигне Катя, да имитира Катя, да бъде като Катя, аз мога да кажа, че за тези нови деца, за това съвременно поколение, което да го накараш да рецитира, да познава руската литература, да получава такава култура, то има шанс това дете да бъде до Сия Папазова. И аз ви пожелавам, госпожо Папазова, да продължавате вас с този дух, защото такива хора като вас, като Катя, с такава природна ерудиция, с толкова много знания, е грехота да ни бъдат раздадени на тези деца. И ви пожелавам успех. Така че честит празник днес на тази 50 годишнина. Това е много голямо творческо дълголетие за една формация. Да, гледайте, сега ще ти отстъпя местото. И това исках да кажа, че когато ние готвихме книгата за 60 годишнината на детския комплекс, и тогава аз си поставих много амбициозната задача да пресъздам цялата история на Пионерския дом. Не знам защо, но 89-та година много хора са се изплашили и са изгорили целият архив на Пионерския дом. Да, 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 аз не заварих една снимка на дете с Пионерска връзка. А вие сложихте акцента върху Пионерския дом и неговата културна дейност. Да, защото ние няма как огромна да кажем, че не сме дейност, наследник, да, при условие, че ключето е създадено в онова време. Ала Герова създава още този театър в първите години на Пионерския дом. Нашия хор Добри Христов, 70 годишнина, създаден от първия ден, когато се създава Пионерския дом. Ние няма как да избягаме тази това наследство и тази история. И когато ние поканихме всички хора, които са работили в Пионерския дом, те с такова умиление дойдоха. Те не очакваха, че някой
се е сетил за тях, че някой е написал книга за тях. И аз много благодаря отново на Сия Папарова, защото тя ми свърза тогава с толкова много хора. Те ми разказваха. Аз тръгнах да пиша от белия лист, защото няма архив, няма нищо, което е останало. Хората извадиха от личните си библиотеки, когато се е празнувало нещо в пионерския дом. И тази книга мисля, че е най-ценното, което аз съм постигнала в моя живот. И ще я оставим на поколенията след нас, за да знаят, че това, което ние правим днес, то има едни много дълбоки корени. Благодаря ви много, така си... Тази тема... Темата Катя Папазова е... И темата памет за всички хубави неща е много важна тема в нашия живот. Ами виждате какво ни се случва в момента. Да. Ние искаме да бягаме от историята, от паметта. Да, да. Това да. Е престъпление. Не можем да избягаме, да. И грях, бих казала и грях. Госпожо Папазова, ще ви изненадам с едни спомени от юношеските години на Катя Папазова. Да, да, въпреки че аз не съм свидетел, майка ми много образно ми разказва за нейните детски години, в които главни герои сте ви и Катя Папазова. Катя, ученичка в горните класове, си е малка тогава. Организира театър, организира цялата уличен театър, организира цялата махала в един заден двор, всеки носи пердета, столове, чершафи, кой каквото може, окачват се въжета, прави се сцената, столове, билети си купуват, всяко дете има роля и възрастните се канят в определена дата и час, публика, чакат отвънка публиката, чака на улицата да се отворят вратите на театъра. И благодарение на майка ми, която за съжаление все по-често си спомня вече какво е било в миналото, тези спомени оживяват почти ежедневно. Така че Катя не е станала театрал, когато е завършила училище, когато е поела трупата в училище, а тя е била театрал по душа от много ранна детска възраст, заедно с вас. Ами ето виждате, паметта е жива, да. Това е снимка, вижте колко много театър има в нея. Робичката, то озарението. Паметта е жива наистина. Да. Казва, че в момента уличният театър, това е най-модерното явление в Европа. Да, и го правихме 50-те години. Кажи, Миличко, кажи, Ваня. Ваня, гармонистка, Маркони. Да, съвсем накратко, че аз лично нямам голяма връзка с Златното ключе, освен че се нали по една огромна случайност. Това, което споделих актьорите, че тя работи с всяко дете, трябваше да организирам, тогава работих в Рецен културата и спорта, организирах пътуване на Златното ключе в Добрич. Имаше такива едни дни, едни инициативи. По едно съвпадение те правиха, показаха площадчето, което сега с голямо умиление проследих. И тогава моя син пък участваше в една група и трябваше след театъра те пък да свирят. И в един момент това ми казва и... Много съм искала да играя в този театър. Не, как не си ме записала? Къде да знам, че си искал да играеш? По сечение на обстоятелствата един път се засичам и се скача на спирката и тя вика, о, Ваня, да ти кажа, моя вика, Милен заминава в казарма и нямам кой да играе. Майлсът ми попадне принц и просека. Викам, Катя, аз имам един, който нали, точно така, обаче никога не е играл. Един ден аз имам работа надолу и викам, ако искаш това с мен, да не е ли да видиш една репетиция? Тя като видя ликване, той е точно Майлс. Така, даде му там някаква етюд да изиграе, обаче това беше до там. Стойка, глас и край. И тя вика, о, не знам дали да помъча, обаче момиченцата, та Мариела, там са да. О, мъчете го, господине! Тя за едно лято го взема индивидуално, той цяло лято ходи с книги, чете, дава му задача, отива и есента направи Майлс, аз не можах
За съжаление, да, това беше единствената му роля, но говоря за пътя, който дава, защото ето сега Даниел, и то благодарение пак на средата на приятелите си от ключето, той се мотивира и завърши операторско майсторство. Той е близо на нас, да, близо е. И то в Петербург, защото аз беше от най-добрите да се учи. Моята благодарност е днес и за теб си най-вече, за това, защото вие двете с Катя направихте нещо уникално, което аз успявам години наред, може би повече от 15 години, всяка година ключетата се събират в галерията. На 26 декември. И аз имам уникалния възможност да слушам как те идват от всякъде по света, различни поколения, как отиват, споделят си, разказват какво се е случило. Виждам как те имат нужда от твоите думи, от твоята подкрепа, защото за тях това е връзката им с началото, откъдето са тръгнали. И виждам как тези деца са по-различни, те са удовлетворени, имат един друг стимул в своя живот, независимо дали работят в тази сфера на изкуството. Има дали и други, които са поели друг път, като това, което снощи видяхме. Но това е традиция, която е много, много, много важна и която, дай Боже, да така продължи. Да е бъде. И аз си нося един специален подарък. Тази картина участва, ти ще видиш после, участва в изложбата, която организирам всяка година на 15 юни. Тази година беше темата Духът на Варна. И много исках да по повод 50 годишната на Златното ключе да има един елемент, който да включва конкретен образ, защото художниците ми рисуваха театър, рисуваха балет, джаз, всичко, което е Варна. Лора Маринова представи няколко така от постановки конкретни на Варненската опера. Но исках да има... Той дойде после. Но единствено твоя портрет беше в тази изложба. Ти не дойде, аз се опитах така да ти подскажа, но да. Така. И сега имам удоволствието да ти благодаря. Авторката е отново Ренета Павлова. О, тя е... О, да, Браво! Да, успява да те лови в една много характерна за тебе поза в Берена там някъде. Да, заповядай се. Благодаря, благодаря, Милишко. Бъди жив и здрав. Да, да. Дали? Забелязвате, да. Забелязвам, да. Ето, за авторство взели. Благодаря, че от снощи вече съм ключе. Да, влезе в нашото лоно, получи нашето. Сега, понеже аз много държа на формата, като театрален критик и драматург, искам човекът, който отвори този разговор с пианото, с тази тема, която Катя много обичаше, затвори отново формата, като каже момичките, за нея финал. Пространственият театър на Катя Папасова обхваща 30 години от моя живот. Искам да ви кажа, че съм безкрайно благодарна, че ме срещна живота с Катя, с Сия. Работихме заедно години наред. За мен е била огромна отговорност създаването на всяка една песен, всеки един лайтмотив към, нали, към съответния герой, обрисовката на героя. При все, че пианото винаги е било на сцената,
или там горе, или рояла долу. Нали, аз не е имало къде да се скрия, трябвало е да покажа това, което мисля, нали, това, което виждам. Катя беше за мен една епоха. Крупна. Всяка една репетиция беше урок. Било по сценично майсторство, било по музика дори, било по техника на говора. Много държеше на техниката на говора. Се казваше, деца, моля ви се, нищо не разбирам, пак го кажи, нищо не чух, не разбирам. Което сега е едно, смятам, мое мнение, не го налагам, отрицателно качество на сегашните актьори. Не един или два филма можем да посочим с много тежка дикция, невъзможност да разбереш изобщо какво се говори вътре, като за какво става това. Много спектакли сме работили заедно. Беше особено. Изпадахме в едно особено състояние, събирахме се с нея преди репетициите няколко часа. 4-5 часа долу в тази зала, която за зла участ ни отнеха. Да. В детския комплекс долу, където е. Да. Събирали сме се и почваме. И тя се ще ми каже, кажи сега, моето момиче, за този образ, какво си? Аз носих една, нали, камара неща. От някъде нещичко съм взела, нещо съм написала, нещо съм така някъде подчертала в ноти си. Много имахме, вече с годините, само като се погледнахме, знаехме за какво става, какво се иска от мене, аз какво трябва да направя, какво трябва да създам. И беше до нея до последния дъх. Когато, някак не исках това да го казвам, но то е важно, след като тя се разболя, нали, и остана на легло, се лекуваше, обаждала съм се по телефоните, така с кратък разговор да не я притеснявам. И все ми казваше, жени, събирай децата, колкото и да са уморени, колкото и да са в невъзможност, да пеят, че музиката е много важно нещо. Да пеят, да не забравят да пеят. Викам, Катя, как ще забравят да пеят? Не, да пеят децата, музикални репетиции, прави музикални репетиции. Това бяха последните, така много държеше на тези репетиции. Много държеше на тази връзка, музика, слово, зрелище, танц, да. Дали, която е на симбиоза, но важна в това изкуство. И после децата имаха огромен късмет с това, че Сия пое нещата, защото все пак тя беше драматург на нашия състав, нали, преди това на толкова много неща написа и пригоди за всяко едно детенце и най-мъничкото сега пристигнало, дето още няма сценично майсторство и нищо в него, Сия правеше роля. Може там някаква вълничка да бъде, дали нещо си... Първи писър, втори писър, трети писър... Трита, 20 писър, да, 20 писър, обаче... Имаше за всеки един. Много интересно, и като тръгнахме за Япония, се оказа, че има 7 вълнички. 7 вълнички. Вълничка, едно вълничка, две. Да. Много се радвам, че завършваш с този хубав, весел, така спомен за нея. Много приятно. Най-страшното беше, когато отидахме в Индия и просто сме се претрепали от репетиции на Принца и Просека. Всеки един играе по 3 роли, нали, там бяха измислили, Жени Токоларова каза една закачалка шима, на която ще са мятат разни пелерини. Един слага пелерината, става един герой, маха пелерината, обува някакви гащи, става втори герой. Нали, отиваме в Индия и се оказва, че няма пиано, те не се разбират. Ау, ужас! Това беше ужасът. Това беше наистина много голям ужас. Вземат нас с една рикша на всичкото отгоре. Една дръмкаща рикша. И понасят към някакъв супер модерен магазин за синтезатори, за не знам си какво. И аз в един момент, Боже, страх ме беше да кажа, как е място на синтезатор. Не мога да свиря. Целият спектакъл, как ще го изнеса на синтезатор, аз не знам. Нали, дигиталното пиано, класическото пиано се знае. Както и да е, намери се така инструмент, който да
може да... Да служи за лице. Да ми послужи на мене, да. Защото това беше огромен спектакъл и най-важното беше, Катя много държеше да се играе на езика на другата. А сега кажи, на езика хинди какво означава, какво ви пика ми, кажи какво означава. Я лео, кажи високо. Рачко марки камис. Какво означава? Рачко марки камис, да. Точно така, да. Не искаш да го приведеш? Не помня коя беше преводачката, която за турски език дойде. Някоя жена, която много стабилно седеше на нашите репетиции, защото имаше бая за така управене, нали? Да, да. Тогава играхме Снежната кралица. Това беше също много красив спектакъл. Сега това кикъм, кикъм, как е беше? Рач Комар кикамис. Кикамис. Това е някаква фраза на... На езика, на хинди, мисля, че беше на хинди, да. Която означава нещо от типа на като син тя хинхао, в днес времето е хубаво, да. Нещо е такова. Обаче в нашето представление, когато пита Оберон какво каза той, и там я привежда, чулни си отзад. Свободен с превоз и Оберон изпадна в ярост. Така, с тези езици обиколи в чето света. Много голямо впечатление направи върховната червеношкова сватба в Германия, нали тя беше. Германия, в Тексас, Далас. Да, и много така и тя и музиката, не знам защо така се обърнах към български теми. Взех теми от различни автори и стана много интересно. Стана много интересно. Кажи как каубоите ставаха на крака? Ставаха в Далас. Много се впечатляваше публиката от това, че инструментът е на самата сцена. Пианото, нали, че да. Участва пряко в спектакъла, че децата пеят, нали, без притеснение. Че са вътре в нещата. Как се казваше професор Мортимър Кларк? О, не казвам да го кажа това нещо. Да, кажи ли, и с това да сложим финал за тя ирландска професорка. Да. Педагогика, детска и душевска педагогика. Значи играем представлението в Индия ли беше? Не, в Япония. В Япония беше приказка за там. Да, в Япония играе на представлението и след това имаше форум такъв изследване на тези изкуства, вече изкуствоведски форум. И тази жена, когато завърши представлението, аплодира публиката, тя беше в журито. И изтича на сцената, тя просто изтича на сцената и каза, господа, дами и господа, не е правилно човек от журито да излиза на сцената и в момента да дава оценки и в момента да изразява своят възторг и своето възхищение от това, което гледа на сцената. Обаче каза, аз искам на всяка цена тук да се чуе, че за първи път виждам спектакъл детски и юношески, който е придружен на сцената с жива музика. Така ли беше? Yeah. Да. Това беше човекът, който оцени тази догад към цели си роли с жива музика на сцената. Браво, Жени! Благодаря още веднъж. Искам да благодаря за това, че то не е случайно. Да. Срещата ми с вас, с Катя, не е случайно. Не е случайно, съдба ми, братче. Това е съдба. Кажи ми, приключи. Моля си се. Русица също много голяма приятелка на Катя. И моя също. Голям учен български. Много я обичам. Много дълбок си донател. Не бих се позволила да говоря, но знаете ли, вие всички заслужавате дълбок поклон. Всички, които сте били при нея. Аз съм гледала почти всички спектакли от
това, което има, никога няма да забравя рибарски свадби. А това беше второ представление. Простете ме, но аз го гледах след това в театъра на... На какво говориш? Професионалният театър си го гледала. Да, това да. Голяма скука беше. Скука. Тук, спектакъл. Честно ли, театър съм гледала. Много, не той от аз. Но тези рибарски свади бяха в залата на незрящи ли бяха или с слухови проблеми. Да. Но бяха, беше така. Отиваме пълна с и излизат тия свади. 5 или 7 по автор кодони, действащи са. Да. На сцената повече от 50. Ама свади. Такива хубави свади. Публиката, която е на тяхната възраст, през цялото време става и да. И Катя Милата, тя обичаше и публиката. Свърши спектакъла, тя им каза, хайде сега. Отидах. Всички се увъртяха от публика, който се уреди, разбира се, и те в мрежите. Такива хубави свади. Тя работеше за публиката, вижда се. А иначе с нея, след всеки спектакъл, тъй като живеем в една посока, си отивахме заедно. Е, не мога ли. Пропуски не винаги. Да не ги да си яли с нея еклерче, лафонали, сладкавица. И ядяхме във Виенската сладкавица. Да. Тортичка, разбира на две. Защо? Това е голямо прегрешение ваше. Да, да. После даде, имаше и сладко солени такива на ливенски работи и с това сяда. Но трябваше да преживеем онова действие, което не се случва на сцената. Не можеш да се отидеш. Да, вече проблема. Всичко се отново се изиграваше. И за да не ви е дотежава, тя живее с мен. Когато я нямаше, правихме спектаклите нали, на театър, фестивал, приказка за тях. Тъй, че тя непрекъснато присъства, а по отношение на си, тя никога не каза за себе си по-добре, отколкото тя казваше сисито. И каквото нейният вкус беше нарада, сисито, така че беше. Ходила съм в тях, Боже, пък колко хубаво с нея. Не е за разказване, но с нея на Евлин плащ с полекини, аз не познавам режисьор, който да е направил такъв спектакъл, какъвто Катя ми показа. Няма да го забравя никога. То беше защото. Да, има въображение. Сядахме от тях на малката масичка в тясно прозорец. Там се изваждаха всички камъченца, пръстичета, това беше съкровище. Много и за всяко си говореше с такава любов и ме подари това. Но накрая, преди да се отиде, тя винаги ме броеше кривото. Всъщност аз от нея се научих, защото живях по мъжки, имах съпруг художник и трябваше да се наложи се да мисля. Как се живее. И не можех да стигна до това някакси. Но тя ме научи. Всеки броеше и ми казваше до ден днешен. Не помня колко трябва да бъдат. Да. Не трябва ти още една. Аз ще ти подаря. На такова какво се казва, нали говори с жената. Просто както е при вас, кой го каза, 2 месеца преди да си отиде нещо. Нали скоро срещаме на улицата и казва, винаги забравям, а сега си я сложих. Носеше, за да може, когато ме види, да ме даде. Разбирате ли? Беше си я нарекла за мен. Тя е винаги с мен тази. Тя е един от най-скъпите ми подаръци. Е тази гривничка, носи си я винаги. Покажи я, покажи я. Да. Ето я. Ето я. Допълнила е мината гарнитура, виждаш ли? Да, пак не забравяме, това е с нея, защото сега пиша за нея профила и разбира се с помощта на тема. Издавам книжка «Педагогика на творчеството. Дилеми и перспективи върху това работа». Концептуалната част е едно, тя е всички нови неща от 21-та на в Европа, особено италианците са много модерно мислещи в тая област. Естествено Джани Родари е там, отношението към детето е като към ценност, а не водата на бия. И логата да бие, да разбереш защо плачеш, след като падне детето. Да, така е. Трябва да го довършиш.
А това отношение към детето, аз като видя такива майки, вярвайте ми, искам не да бия майките, но страх вече и мен ще набия. Тези неща, които пишат в най-модерната риторика, педагогика на творчеството, Катя е изпреварваща. Тя отдавна е написала, тя е изпълнила, тя е реализирала тази педагогика, като отношение към детето, като подбор, селекция. Такава хубава статия написа за сбор, какво значи това е като селекция. А оня ден, като говорихте по телевизията, си я попазвала, каза, тя преувеличаваше деца. Това е верно. Абе как, бе, това е много големия учител вижда с лупа да, детето, да, да. Защото детето не се вижда само. Някой трябва да го види и да го насочи. А Манашвили казваше, учителя е с дълга ръка, защото той води там, където, нали наричат утопия, да, утопия е мястото, което е някъде си, но не го знаем къде е. Това е утопия, неизвестното място. А Жак Делор беше написал, че за учителя утопията е задължителна. Точно така. Утопи, оближение, за Вефренски му е докладен. А, трябва да го водиш, трябва да знаеш и да му помогнеш да отиде там, където му е мястото. Катя правеше това. Браво, благодаря ви. Това е, мили мои, финала. Точно това, което каза Росито, че при Катя нейният основен метод, педагогически може би, освен художествен, е това, че тя преувеличаваше детската личност и дарбата и таланта в нея. Тя беше убедена, че някакъв Моцарт там стои, нали, и само чака да го открият. И ще завърша с това, че ключетата се връщат непрекъснато при нас, непрекъснато идват в студията и правят едно признание, което ще го споделя сега с вас. Те казват, че никога през живота си не са се чувствали толкова добре, толкова смислено, толкова достойно, толкова хубаво, толкова прекрасно, толкова истински, както тези някакви си 5-6 години в Златото ключе. И аз не мога да си го обясня това. И винаги им възразявам, викам, това е невъзможно. Вие това го измисляте, вие това го съчинявате. Как е възможно? Ами вие сте завършили университети, станали сте актьори, обиколили сте света, имате семейства, имате жени, мъже, деца, видяли сте прекрасни градове световни, целия свят сте обиколили, всичко сте видяли прекрасно и хубаво и да казвате, че тези 5 години са най-свестните ви години, това за мен е мистика. Нали? Но сега, като чувам вашите много хубави, топли, проникновени думи за тази жена, започвам да разбирам, че това е аура. Някаква аура. Всеки от нас я има. Може би не знаем, но всеки от нас има такава аура. А тя я имаше в някакво страхотно количество. Просто понасяше човека със себе си. И аз като дете усещах, че тя шеметно ме владее, нали? Не само като 7 годишно, 7 години по-голямо от мене. Някаква вихрушка имаше около нея, вярвайте ми, като че някакъв смерч така около нея витаеше. Много особена, много странна личност, много оригинална личност. И сега искам още веднъж, нали, да аплодираме това момиче, което момиченце, което на сцената. Сега на клерийск офицер и в тези години имаше такава мода. Казаха тата Кети и те като такава и казаха Кети като там Папазова. А в друг смисъл, аз го разбирам, че в нея имаше някакъв ген лидерски. Много точно го каза. Водач, тя беше водач, родена водач. И има една снимка, където аз я пуснах, Емо ми я пуснала във Фейсбук. Моето семейство върви по Софийския булевард. Баща ми с една майка ми и леля ми, той кошко, вярвайте, офицер, в Пелерина, отдава чест на някакъв друг офицер, минаваш от среща на другия булевард,
но този отряд Родински го предвожда Кети, нали, пред тя и ги води. Боже мой, си казах, винаги ги имам тази снимчица, винаги си я вадя така, за да я погледна и си казвам, това е лидер. Дете е лидер. Лидер, да. Предвожда фамилния отряд, да моля ви се. Можете да си представите. Така и сега, в този живот, тя може ли ни води по някакъв начин, към кое? Към доброто и красивото. Съдбата на този театър. Ето ги в цялата им прелест и младост. Браво! Благодарение на тези момичета и момчета, трупата достигна уникалната юбилейна възраст 50 години детско-юношески театър. 50 години слово, 50 години участие в рецитали и конкурси, 50 години присъствие в културния живот на града, на страната, а може би и на света. Явление Варненско и само Варненско. Сред нас някак непротоколно, като наш приятел и съмишленик, присъства и кметът на град Варна, господин Благомир Коцев. Господин Коцев, заповядайте на сцена. Здравейте на всички, скъпи артистки, скъпо госпожо Сапазова, уважаеми приятели на изкуството. Тук съм за да ви поздравя и ви приветствам по случай 50-годишния юбилей на детско-юношеския театър Златното ключе. Искам да ви приветствам, така и да ви насърча това да продължава, защото вие наистина развивате нашите деца. Представили сте над 100 постановки от най-бележитите български и чуждестранни автори, от Константин Илиев до Пейо Яворов, от Мопасан до Достоевски. Много се радвам за това, което правите и също и тези, които са излезли от този театър, известни варненски актьори, които прославят Варна на театралната сцена в цялата страна, като Кръстила Пазанов, като Пламен Марков. Поздравявам и тях с това, което са направили, за да може Варна да бъде наистина фактор на театралната сцена в цялата страна. Така че пожелавам още много успехи, успешна година и нашите талантливи варненски деца да продължават същия дух и да стават все повече. Браво! Много се радвам, че импровизирате, че не четете написано слово, което е прекрасно. Браво! Браво за какво, може би. Искам да ви кажа, че нашата студия е голям късметлия. Много голям шанс има в нашия град. Когато подобни студии в други градове на България имаха лоша и печална съдба. Обаче към Златното ключе и към Общинския детски комплекс са имали прекрасни чувства и винаги са помагали кметовете господин Кличев, господин Йорданов, господин Портних и сега пожелаваме и на вас да продължите тази голяма културна истинска традиция в нашия град. Моят син, който е на 10 месеца, някой ден може да попадне във вашата школа, аз много бих се радвал. Той ще дойде в школата на госпожа Шишкова, тя работи с... Позволете ми да ви благодаря, че отделихте от изключително натовареното си ежедневие, от вашия много пълен график и намерихте време да дойдете да поздравите прекрасните деца на Общинския детски комплекс от Детско-юношеския театър Златното ключе. Позволете ми като мой работодател да ви уверя, че Общинския детски комплекс е най-големият мултидисциплинарен, образователен, възпитателен, културен, творчески център, в който се обучават в три направления – наука, изкуство и спорт,
на 2500 ученици от всички варненски училища от 5 до 18 годишна възраст. И 2023 година не беше обикновена година за Общинския детски комплекс. Това е годината, в която ние отбелязахме 70 години на Общинския детски комплекс. 70 години на детски хор Добри Христов. 60 години на вокален ансамбъл Сребърни звънчета. Днес половин вековен юбилей на детско-юношеския театър. На публиката и 30 години от създаването на първия експериментален проект в България под името Детско-юношески комплекс, Общински детско-юношески комплекс, който обединява в себе си ученическата спортна школа, Центъра за работа с деца и Центъра за младите агробиолози и младите техници. Представете си каква палитра от школи, какви дълбоки традиции, какви прекрасни поколения деца са преминали през тези школи. И аз се надявам, че вие ще намерите отново време, за да се срещнете с колектива на Общинския детски комплекс, да ви споделим своите вълнения, своите притеснения, своите радости, да ви направим съпричастен към всичко, което се случва при нас. Всеки месец ние имаме над 30 събития. Едно да посещавате на месец, за нас ще бъде висока чест. Това е, ви връчвам като подарък, това е юбилейния албум, който издадохме. Той е авторски, бутиков, изработен от моите колеги от арт-центъра. Я отвори тази вълшебна турбичка, Грети. Това е един натюрморт, да, на школата по фотография. Позитив в Общинския детски комплекс. Искам да ви подаря две книги на литературния клуб Касталия и утре вечер в 18 часа каня и тази публика. Нишката, която ни свързва, топла книга, все още не представена. Утре ще бъде нейната премиера. Тук намират място творби на бивши и настоящи наши възпитаници. А когато бившите деца се връщат, както са напълнили тук тази зала, да, бивши възпитаници на детския комплекс, това е много висока оценка за моите колеги. И няма да спра до тук. Тук ще ви подаря тази книга и докато приспивате бебето, да, така да го четете. Това е историята на детския комплекс от 53-та година до сега. И едно прекрасно вино с авторски етикет, изработен от школата по графичен дизайн, да си го изпиете само с приятели. Това не е за бежето. Ако са още един биберон на времето, нали знаете, попара вината, да бе, много сладко си изпият. Благодарим. С една дума да живее детско-юношеския комплекс. Да живее! Слово за славния път на Златното ключе ще произнесе Сия Папазова, художествен ръководител на трупата. Словото ми е кратко. И аз ще опитам да го прочета така по-енергично. Уважаема публика, стари и нови ключета, които, както вече се разбра, началото бе сложено през далечната 73-та година. От тогава до сега се набелязват три етапа в бурното развитие на този единствен породъси детски театър. Първият етап – Катя отдели специално художествено внимание на детския нонсенс. Тя се взря много внимателно в този загадъчен продукт на детската фантазия и откри в детските братвежи, които размиват възрастните, прелесна и скрита логика, сродна с космически език. Приоткри нонсенса като колосален опит на детето да подрежда по друг начин света, като умение да обръща причинно-следствените връзки в друга, нова, квантова реалност. Според Катя, детето създател на нонсенса е гениален откривател на черните дупки в човешкото познание,
като онова дете, мислител, от филантливата книга на Корней Чуковски от 2 до 5, което казало: мамо, мамо, пристигна пожарната, сега ще започне пожар. Или: мамо, обичам чесън, защото много хубаво ми мирише на салам. Тази обърната нонсенсова логика се срани много художествено и разбра и приложи. Старите ключета помнят, че детският нонсенс е превърнал в висока естетическа територия на нейния театър, бликаща от енергия, забавна, жива, увличаща, доставяща радост на децата, театрална игра. Така ли беше, господин Ташев? През този период тя постави основите на пространствения театър. За този театър говорихме тук, когато се събрахме по повод Катя Папазова. Най-авангардната европейска посока в развитието на съвременния театър. Събираше времето, географските места, събитията в едно пространство, в една свободна игра на въображението. Характерите изкачаха от това пространство, прииждаха и щастливо го обитаваха. По-късно режисьорът Стоян Камбарев разработи принципите на този театър, експериментира догадката си на сцената на Варненския театър, в забележителните представления Черна дупка и Маса Железнова. Може би сте ги гледали, да, да, тук, които сте. Когато слушах неговите разсъждения, ми вземаше гордост, че моята сестра правише точно този театър и този деца и юноши. Задавах си въпроса, как се получаваше това при нея. И имам обяснението, защото го правише с деца, а децата, знаете, лесно събират едно минало, настояще и бъдеще, могат да се подвизават едновременно в различни географски точки на света, да преминават от интериор в екстериор или обратно, да обитават всякакви пространства върху крилете на щурата си фантазия. Пространствените решения, условните преходи и връзки от прищата на въображението бяха в основата на нейния метод. Игра с пространството. В едно свое интервю Галин Стоев, сега художествен ръководител на театъра в Тулуза, споделя: на пространствен театър ме научиха двама души по хронология – Катя Папазова и моят професор Крико Азарян. На първо място по хронология слага Катя. Втори етап. Той възниква в периода на промените. За никого не е тайна, че духовната и икономическата криза от прищника на насилието и жестокостта в съвременното общество от най-тъмните ъгълчета на невръстните детски души излезе и показа гробното си лице агресията в класната стая, в училищния двор, на улицата, станахме свидетели на разпадането на детската личност. Появата на свръхлюбопитството смъртта, формиране на слаб, раним, неустойчив характер, тихо отглеждане и натрупване в самота на комплекса жестокост. Появиха се деца самоубийци и убийци. И тогава обществото разбра колко е бил прав Достоевски, когато е казал, че никой не знае какви бесове отглежда 10 годишното дете в мрака на душата си, когато е наранено. Велик познавач на човешкото съзнание, казал го е изключително точно. И точно тогава се появи нейната крилата фраза «Спаси и съхрани». Тя наричаше ключетата, които се учиха на театър в школата, как спасените деца. Спасени от улицата, дрогата, престъпността. И тогава извика на помощ драматургът на Шекспир, като един от ориентирите за добро и зло, грозно и красиво, почтено и непочтено, достойно и достойно, възползва се от случая, че Шекспирите момчета и момичета са връстници на ключетата. В епохата на Шекспир характерите рано съзряват, героите им пътешестват, приключестват, търгуват, воюват, а всъщност са млади създания, които поемат големи отговорности, решават съдбовни проблеми и противоречия. При Шекспировите момчета рано се появява мъжкото начало, при Шекспировите момичета вече е заложена хуманната природа на жената. Шекспировите текстове личностите се творят състезанието между двата пола. По време на това драматично спорно състезание се изгражда бляскавия, искрящ, вълнуващ младежки характер. Катя се досети,
че чрез Шекспировите герои могат да бъдат решени сложните поведенчески проблеми при съвременните млади хора и така да се получат сред тях очарователни съвременни варианти на Бенедикт и Беатриче, Катерина и Петручио, Херми и Лизандър, Елена и Деметри, Оберон и Титания. Нейната завидно изпълнена програма Шекспир включи театралните адаптации на пиесите «Окрутяване на опърничевата», на празните усилия на любовта, много шум за нищо. И стана ненадминат майстор в областта на Шекспир спектакъл на деца и юноши. Все още. Третият там. В края на 2007 година поех ръководство на студията. Продължих основното направление, изграждане на детското представление, но поставих категорично акцента върху изработването на художественото слово. Защо? Защото вербалното в областта на театъра отстъпи и въобще в нашето общество, отстъпи своите позиции и отиде в задния двор на човешкото битие. Голяма моя тема стана унизеното, раненото, обиденото слово. Убедена съм, че словото е беда, голяма беда, лишено от чест и достоинство. И следователят на тези процеси Николас Кар твърди в книгата си под повърхността, че високи технологии със своя диктат нанасят поражение в кората на главния мозък при младите хора. Много малък процент, 37 на 100 ли беше Бояна, от тях осмислят това, което пишат или пишат онлайн. Така ли беше? Верен ли е този процес? Кар чертае мрачна прогноза. Разрушаването на причинно-следствените връзки, които са всъщността на всяко мислене, отказът от линейното четене, възприемането на света като проста сума от квадратчета, парчета, знаци, се заплаща по някакъв начин. Забили глава в джаджите си, младите хора са се отправили към един свят на мълчанието, световно, планетарно мълчание. Кар твърди, че ще изчезне потребността, самата потребност от словото, то може да стане нещо излишно, гласовите връзки, гърлото, местата, където се раждат и избухват звуците, могат да закърнеят, да се превърнат в фундаментни органи, като опашката, която някога има от човека, преди да се изправи на два крака, този паднал ангел следва да бъде изправен на крака, бият тревожно учените от цял свят. Нека да не ви прозвучи преувеличено, но мисията на Златното пече сега е да участва в този процес за спасяване на словото, за вникване в неговата красота, достоинство, потребност, незаменимост и за спасяване на художествената култура, свързана с словото. Ето защо в театралното възпитание на младите хора неотменно трябва да присъства изключително важната, цивилизоваща, обществена роля на вербата. Ето защо си поставих целта работа върху художествената реч, да се изразява словотворчество и словотърсачество, издиране непопулярни, неизвестни текстове, захвърлени в кошчета на редакциите и издателствата, превръщане документалното в художествено, разкриваме непознати страни от личността на автора, интимния му свят, приятелите, любимата жена, любимото куче, паденията и възхода, далече от хрестоматийно известното, баналното, употребеното. Позволете ми да завърша тези мои бележки за извървения 50 годишен път на Златно ключе с стихотворението на Пушкин «Пророк», написано изцяло на старобългарски. То започва така: «Востань, пророк, и вижда, и внемли древни български форми». И завършва ето така: глаголът «жги сърца людей». Така че, мили мои, драга наша публико, точно сега ни се падна великолепната възможност на този тържествен концерт да потвърдим думите на пророка и нека с българския глагол да парим душите на хората. Чухте главния мотив в художествената мисия на трупата – да спасим вербата и нейната божествена роля в нашия съвременен живот. Започваме! Теодора Филева, носител на първа награда от Вапцарови дни, Варна, 21 година. Лизи, най-популярна проза от Вапцар. В тропикът нощта припада изведнъж.
почти без драч. След дневните горещини, Александрия започва да живее. Едва сега градът се раздвижва. Тълпа от туристи, моряци, зяпачи, хора, които са пътували със седмици и идват от далечни земи, се изсипват в квартал Търтюш. А в квартал Търтюш пред вратите стоят момичета с бели рокли и чакат. Декултетата им са гостоприемни открити. Клиентите им са корабни капитани, механици, някой екскурзиант с жадняла за авантюра или някой нов чиновник в параходната компания. Хора, които плащат честно и не правят скандали. Тук, значи, се случи тази история, на която не знам да й вярвам или пък не. Момичето се казвало Лизи. Било хубавичко, особено при синя светлина, каквито тези момичета обичат, за да изглеждат по-привлекателни. Една вечер в стаята е влязал един мъж. Хиро се смутено и все се почесва по чела. Заповядайте, казва момичето на английски, както си наредят. Плиз. За да го поукуражи, му предложил. Цигар? О, не, не, възкликнал мъжът. А тогава може би уиски, малко за разпускане. В никакъв случай. Аз дойдох при вас, защото съм нетърпелив да узная. О, повдигнал веждите си момичето. Господинът бърза. Повече отколкото в такива случаи се полага. Мъжът се усмихнал виновно. Казаха ми, че сте французойка. Ами че да, от Прованс. Чудесно, чудесно. Може ли тогава да си поговорим на френски? Ами както обичате, развеселило се момичето. Авек плези. Но не е ли все едно на какъв език ще си говорим? И някак странно е, защото по всичко личи, че сте американец. Да, американец съм, но поради естеството на работата ми знам малко френски. И чудесно. Да го поупражняваме тогава, този вашия френски. Сигурно сте много уморен. Искате ли да се легнете? Ето тук, до мен. Монга мен. А, не мисля да се лягам сега. Но кажете ми, вие как стигнахте до тук? Изтърсил той най-неочаквано и дори извадил едно бележниче. Настъпила дълга пауза. Затова ли сте дошли тук? Затова ли? Казал тихо то и после добавил злобничко. Ами стигнах до тук, защото така ми харесвам. Ами че да, хубаво ми е така, може да си го запишете във вашето ужасно бележниче. А сега се махайте, веднага! Но, но моля ви се, аз ще си платя за визита тук. О, тогава ли се съвсем побесняла? Вън, вървете си, веднага, махайте се с това мръсно бележниче. Не ми трябват вашите долари, чувате ли? Вървете си, веднага. Момичето се хвърлил върху леглото и заревал с глас. Свиня, боже, каква сте свиня, американска. Американецът съвсем се объркал, хукнал да търси вода, а момичето заровил глава върху възглавницата и започнал да я удря с юмруци. Тогава, изпод тъгълчето на възглавницата, се показало едно томче на мюсе. Американецът го видял и се бе отечил. Може ли да се доближа у вас и да разгледам нищо у вас? За нищо на света! Но, но моля ви се, аз само искам да проверя нещичко у вас. Само да сте посмели да ме докоснете! Ама всъщност, струва ми се, че това на дяволите, какво толкова ви интересува? Ами, че това вашето едно много рядко издание. Лифър, тюбош искам да кажа. Какъв Лифър тюбош? Гаврите ли се с мен? Марш, марш от саята ми, зврате няко! И момичето го прогонил, дори хвърлил възглавницата си след него. Американецът хукна ужасен надолу по стълбите. Обаче, на другия ден той пак дошъл. Един друг избръснат гладко с костюм и вратовръзка. Представил се, бил професор по литература в някакъв американски университет. Ми специалист, моля ви се, по-вред ти ми се. А книжлето на Лизи било наистина много рядко издание. Ама да ви кажа, и този професор не бил стар. В никакъв случай. Не повече от 40
американците на тази възраст се държат. Е, после е ясно. Оженили се и заминали за Америка. Чикаго, Бостън, абе с една дума. Вояж, марияж. Еми, това е, приятел. Разказах ви тази история, аз сега много не знам да им вярвам, или пък не. Шансът на Лизи е хиляди пъти по-малък, отколкото да си вземете билет от някой уличен продавач и да спечелите 1 000 000 долара от националната лотария. Ми хепи енд, дами и господа! Хепи енд! Браво! На сцената излиза Пламена Димитрова, студентка трета година в НАТВИС. Монолог на Фрусин от пиесата на Молиер «Скаперника». Нося ви новини, добри новини! Говорих с вашата избранница Мариан. Ама на бито око имате, мусюр Пагон. Мариан е захар, мляко. Тя иска мъжът ти да е поне на 60 години. Може и повече, но не по-малко. Тя просто ненавижда младите мъже. А като види някой хубав, запазен дядо, дълга брада, като вашата, о, тя се побърква. И да не вземете, да се правите на по-млад от нея. И е права, какво чак толкова намират тези млади мъже? Е, сополанковци, лиглювци, как да ги пожелая човек с отпуснати гащи, с размъкнати ризи и с трико сама под носа? Вие, Арпагоне, о, но вие сте само за рисуване. Боже, какво тяло! Я! Я се обърнете! Боже, какъв корем! И как пада свободно! О, на дипли! А! Я се изкашляйте пак! Боже! Ама вие и кашляте прекрасно! Кашлицата много ви отива! Мариан, да ви кажа, ще лудне по вас! Ще ви грабне като агнец и ще ви понесе към ултара! Дайте ми сега 5 монети за моята работа и, нали, да станат нещата. Дайте, дай. Какво? Не даваш, значи... Треска да те тръшне, дано. Куче не едно. Всичките ти зъби, дето ги нямаш в устата да ти опадат. Да ти се скъса връвчица. Точно като си на площада, точно когато хората излизат от църква и всички да ти видят голия стар задник. Всички да те сочат, да крещят и да викат: вижте го, Арпагон, вижте го, изкупелия стар дявол! Скъпаняк, скрънза, стипца, пинтия, циция! Този монолог Пламена успешно премина всички кръгове на Ада и влезе в класа на професор Боню Лунгов. Браво! С този монолог, този начин казвам, успя да пробие 3 кръга в четвъртия вече. Браво, Бича! Строг ли е много Боню Лунгов, а? Пламена, строг ли? Не! Добре, че казах! Променил се! Танцуващи ключета. Те са много. Едно от тях е Елинор Кинчева, носител на сребърната гривна на Катя Папазова от националния конкурс «Приказка за теб» Варна 25-та година. За изящно и силово слово. Учи се на балет в школа балет на Таня Костова. Танцът е вариация на «Черния лебед» от «Лебедово езеро». Thank you.
Анелия Христова, Сдъх на акация. Напълно неизвестен документален текст. Той ще разкрие пред вашите изумени сетива непознатия Яворов. Казвам се Весела Монева. По происход българка, но живях дълго време в чужбина. В Берн, Швейцария. Имах сърдечна връзка с Яворов. Около 903 година. По това време бях студентка в София. По-късно се омъжих за Карл Олзумер, художник. Искаш ли да те запозная с него? И предложи ти моя приятел. Той се храни в Балкан. Когато влязохме в Балкан, ние се приближихме до масата му и приятелят ми я представи. Много ми е приятно, каза Яворов, като стана прав. Вие седнете, млада госпожица, не се срамувайте. Мога да ви предложа маслини. Не ми е богата трапезата, аз се храня почти само с маслини. Веднъж ме покани в хотелската стая. Седнете, моля ви, госпожице, имам стол и футюел. Кое си избирате, кое предпочитате? Мен не ме бива много да развлича млади госпожици. Но да ви почета ли нещо? Песен на песните от Соломон. В мой превод. Или може би искате стихове от Пол Верлен. Пак аз съм ги превела. А какво ще кажете за песните на Морис Метерлинг? Тъкмо сега ги превеждам. Ето, чуйте. Но ако той се върне нямка, тук вкъщи лампата гори, желанията стари вече спят. Оплаквам аз, повехналите устни. Намирате ли превода ми за добър? Много хубав парфюм имате, госпожице. Що се отделя от цветовете, които аз обичам? Цветовете на акация. Веднъж се разхождахме в пепиниерата. Беше пролет. Акациите бяха цъфнали. Той разтваряше клончетата пред мен. По едно време наведено клонче вдиша аромата му и ми каза: ето единственото нещо, което ме прави щастлив. Да усещам мириса на акациевата гора. В нея вечер аз останах при него. По едно време той притисна пламнерите си устни до бузата ми. Отвън се чу музика и той ми каза тихо на ухото. Чувате ли? Това е музика. Това е за нас и нашата музика. Аз тогава се изплаших. Втурнах се навън и за тази вечер го избягвах. Страхувах се за себе си, за него. Страхувах, защото вече го обичах. Обичах неговия глас, обичах тихите му стъпки по килима. И това ми стигаше. Дълго време странях от него, но веднъж го срещнах случайно в градската градина. Да седнем, госпожице, на тази пейка и да помълчим. По едно време той прекъсна мълчанието твърде грубо и сурово. Вижте какво, госпожице Монева. Аз се познавам с много жени, с зрели жени. Познавам и една омъжена. Разбира се, това не ми стига на мен като на мъж. Но вие сте друго. Твърде млада и крехка и тъничка. Приличате ми на дете. Не мога да си позволя свободни отношения. И ние трябва да се разделим. Аз бях тогава на 18, а Яворов на 24. И по-късно се виждах. Радвам се, че вече сте студентка в Женева. Непременно посетете кафене Лондон. Той е на главната улица. Там има българи, които ще ви помогнат да се настаните и ще се грижат за вас, непознатия град. Много е важно да имате приятели в чужда страна. Докато бях студентка в Швейцария, често си идвах в София. И с него пак се вижда. Колко сте пораснали, колко сте се разхубавили. Предлагам ви билет за театър. Ще ви настаня в моята ложа. Имам специална ложа като драматург на Народния театър. На едно от идванията в столицата предложи да ми намери място на учителка в гимназията. Върнете се при нас, госпожице Монева, ще преподавате на младите госпожици. Познавам се с министър лично. Доктор Иван Шишманов няма да ми откаже. Когато се омъжих за художника Олзумер, се дойдох пак за малко в София. Видяхме се на главната улица. О, госпожо Олзумер, мога да ви да наричам вече така, нели? Той казваше нели, вместо нали. Поздравете съпруга си, харесвам илюстрациите му. Той е талантлив човек. За последен път го видях по царя.
Госпожо, позволете ми да ви подаря в полите на Витоша. Подаряваме само на специални хора, които са скъпи за мен, а вие сте точно така. Специален човек за мен. Аз пазя до ден днешен тази книжица. На титулната и страница пише: приятелски спомен за онези щастливи дни. Явор. В обществото разправят, че имам син от поета. Не го коментирам. Нека да си остане моя тайна. Аз някога ще ти го покажа, моя син. Ти ще се посмихнеш, когато го видиш. Нели? Повярвай ми, хубаво нещо да има човек дете. Аз много го исках, затова го имам. Това е една тиха, топла радост, чиста радост от една отминала любов. Да знаеш, нарекла съм го Божан. Малко преди да си заминал този свят, е казвал на сестра си, Екатерина. Знаеш ли, аз някъде може би имам син. Не измисляш ли? Не. Той ще се покаже, ако иска. Друг път споменава пак на сестра си. Трябва да пазя честта й, затова мълча. Последния път, когато дойдох в София, научих, че се опитал да се самоубие. Хукнах към дома му. Щях да му кажа всичко за нашата тайна. Бях напълно уверена, че мога да го спася. Мога. Не можех да го изоставя. Бях готова на всичко, всичко. Влязох, паднах краката му, сложих ръка на коляното му и се разплака. Той взема ръката ми и се взря в нея с невиждащи очи. Колко малка ръка имате, като на дете. Сдъх на акация. Разбрах, че казал след това на брат си. Една жена поиска да остане при мен. Не като гледачка, като моя спътница. Аз обаче я отпратих. За какво съм и такъв? Сляп и безпомощен. Така е. Отпрати ме. Но аз бях единствената жена, която пожела да остане при него. От толкова много жени. Единствената. По-късно търсих да видя дали не е писал някой стихче и за мен. Някой мъничко четиристишия по мен. И открих. Ето го. Минува нощ. Минува полунощ. Луната блести, усмихната, лъчиста. И на прозорци на стъклата акацията гастолиста хвърля сянка треперлива. Сянка, чудна, сякаш жива, минува полунощ, а в стаичката полутъмна се млада двойка сподаява. И то въздишка с огън пълна, то шепотих се там раздава. То целувчица на главата хвъркне, стресне тишината. Минува полунощ. Поглеждам годината. 1903. За мене, за нас е и за нашата тайна. Браво! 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 Елица Горанова, студент по втори курс в НАТИС, в класа на извънредно взискателния професор Здравко Митков. Но тя го срази, като му изигра сцената Черната шапка на Лора по своя инициатива и подготвителния курс и спечели сърцето му за цял живот. Надяваме се. Документален текст. Сега ще имате възможността да го чуете. Тя, Лора, беше свързана със смъртта много повече, отколкото с живота. Обличаше се в черно и казваше: това е траур по моя живот. Това не съм го казала аз, глупчо. Това е реплика на Маша от Чайка на Чехов. Носеше предимно черни шапки. За шапките си прав. А ето тази
ми е любимата. Запознах се с Лора на една разходка до Драгалевския манастир. Така е, тогава написа в албума ми: душата ми е стон, душата ми е зов, защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена, на смърт ранена от любов. Много мило, но ето кой пръв споменава за смъртта, господа съдии. Когато се върнах в Париж, от Париж в София, Лора ме посрещна на вратата. Хубаво е тук при теб, поете. Топличко е. На 19 септември 12-та година се венчах за нея. В радост и в мъка, докато смъртта ни раздели. Не помниш ли? Тогава тя шепна нещо на ухото ми. Ако ме разлюбиш, ще те убия. Не. Себе си ще убия. Каза ми го много тихо, но господин Червеняков я чу, той ще потвърди. Прилагам към делото, ето това причастие. Даде ми го преди тръгването си за Македония. Вземи го, Яво, било е наградта ми, а после, после ще го дадем на нашия син. Тя бленуваше за син, но ние нямахме деца. Нямахме. Самоубийството на Лора се дължи на ревност. Без никакъв повод. Лъже, господа съдии. Прилагам към делото ето тези картички. Честит първи сняг. Нека той покрие тайната на стъпките ни от Дора Конова. Какви стъпки, какви тайни, или пък ето тази. Честита новата 1906-та. Отминка е, не, тази е стара, не ми върши работа, но ето тази от Дора Габел, нази, дето така морно повдига клепките си. Честита новата 1907-та. Че много ти честитят, бе. Прочетете писмата и от Париж. Вижте колко пъти в тях тя говори за самоубийство. Пасиансът май ще се получи. Виж, Яво, на тебе жена, но не съм аз. Не съм аз. Тази тук е с пътия, аз съм пикавая дама. Три карти! Три карти! Пак излезе картата на смъртта. Но не. Не, аз няма да направя това сега, а някога, някога по-късно. Някога през есента. Бум! Плашате! Хайдутин, пък плашлив. Оная вечер седнахме около масата, отихови и започнахме някаква игра. Глупава, тъпа игра. Избираш си една от присъстващите дами и хвърляш скута и кърпа. Казваш част от едно изречение, а тя трябва да го довърши. Например, днес времето е хубаво, а тя, защото ви срещнат пипиниерата. Ти няколко пъти хвърли кърпата си в скута на Дора. Преувеличаваш. Я погледна. С тия твои облещени очи престани. По едно време Лора стана от мястото си и взе една книга от етажерката. Да, Веквилския викари. У мен възникна подозрението, че нещо се е докачила, ами докачих се я! Мразех те в този момент! Черен циган и нарнаутска семка с корави пети, драскаше ме с тях, казах го дори на мама! За да не разваля разстоянието и настроението на компанията, и казах: ела при мен, Лора, да ме командва с такъв тон, че аз да не съм услугиня, аз съм Лора! Когато се върнахме вкъщи, аз пръв заговорих за случилото се. Е, биваше ли така да правиш? Ами като флиртуваш чужди жени, при такъв живот по-хубаво е да се разделим. Не биваше да казваш това. Не биваше да го казваш. Отидох в стаята си, оставих дрехите си на един стол и легнах. По едно време чувам, вратата се отваря. Влезе Лора. Помислих си, че ще дойда при мен и ще се гушне в мен, както и друг път е правила след нашите скарвания, но не би. Лора отиде до дрехите ми и започна да тършува нещо из тях. Като запали лампата, видях в ръцете и пистолет. Остави револвера на масата. Пален ли е? Виж какво, Лора. Подобни разправи биха накарали един мъж да търси другаде щастието си. Сега ще проверя. И едно глухо изгърмяване се чу. Още преди да се залюлея, я прегърнах. И сега, когато се връщам назад, пред мен започва да се откроява цялата истина. Късно е. Нашите съдби бяха видяни още в момента на венчавката ни. Късно е.
докато смъртта ни раздели. Не помниш ли? Само тя може тогава. И къде е истината, господа съдии? Има само една истина. Обичах те. Безпаметно. Когато Лора си отиде, госпожа Каравелова дойде и събра всичките й вещи. Не се намери само шапката й. Така е. Взех си я. Това беше любимата ми шапка. Много хубаво ми стоеше. И най-пеещото сред тях е Лора Илиева. Тя се учи на това изкуство в детски хор Добри Христов с диригент Галина Станишева. Ти си в изпълнение на Лора Илиева. Ние в сценария, извинаваме.
Максима Боева. Тук е Максима Боева? Тук съм. Браво! Максима Боева завършва театрална режисура в класа на професор Пламен Марков, носител на награда Слави Шкаров за млад режисьор и две режисьорски награди за представленията Нирвана и Косвени щети от фестивала на малките театрални форми Враца 23-та година. Ще чуете документален текст Венета. Тя е откривател на този текст и на изумителните факти в него, а беше само на 16 години, когато се добра до тях. Венета. Аз съм Венета Стоянова Везирова, родом от Търново. Когато бях на 17 години, ме омъжиха за Дончо Петров тютюнджията. Сърцето му беше студено, веднъж ме удари. Плаках пред мама, но тя ми каза, търпи и по-лошо има. Пях, но един ден си грабнах бухчата, детето избягах, чак в Букурещ, при вуйка ми, владиката. Дома му отпиле мляко, каляска, кучияшко, не е обилно ядене. Аз в замяна му прислужвах, вдигах и слагах масата. И на долния етаж на митрополията беше българското училище. Там го видях за първи път Христо. Бяха го назначили за нов учител, аз току-що навършвах 22 години. Аз бях на лице нито хубава, нито грозна, но снагата ми беше стройна и гъвкава, обличах се с вкус. И един ден минавам покрай печатницата на Кравелова и Христо стоеше отвън с другари. Помня, че бях облякла богато надиплена рокля от тежък сатен и едно кадифено контошче с бяла кожичка на якичката, много хубаво ми стоеше. И по едно време чувам стъпки, настигаме и ми казва, знаеш ли, че много ми харесваш. И се загледа в мен с един дълъг поглед и това като че ли реши съдбата ми, един поглед само. Издаде ме клисарят. Ваша милост, със сестриницата ви, краде храната, захарта, давя на хъшовете, на чъпканите и войка ми ме извика в стаята си, крещя и по мене, и по Христо, полудяли мървенето. Ще гладуваш стоя ма. Гладна е, гола и после ще ходиш соня харамията. И аз отговарям, какво като давам храна, давяме на народни хора, които са се обрекли на отечеството, не на твоите хрантутници. И за Христа неща да чувам лоша дума. А ако разбера, че още се срещате, да се махаш от очите ми. Обадих всичко това на Христо и той ми каза, вземи си нещата, вземи си Димитър и тръгвай с мен още сега. Готвех му. Той много обичаше готвеното, най-много обичаше да му правя боб с люта чушка. Аз му сипала в една пръстена паница. И да не вярвате, че Христо е пиял, аз не знам някога той да е бил пиян, той дори не пушеше. Имаше една страст кафето, той го пиеше в големи филджани. По две, по три, докато пишеше, чудех му се къде го дява. И аз когато бях трудна, Боже, колко беше щастлив, че ще става баща, и ме прегърне и сложи ръка на корема ми и ми каже, тук ли е моят наследник, който скоро ще се яви на света? Той ми каза, че ще пътува за Браила, че ще се бави малко в Галация, аз повярвах. А той си беше подготвил зимен кат, долни дрехи. И аз го питам, защо ти е зимен кат, навън е топло. Защото ми се смеят другарите, че нося гащи от тънко сукно. Та да не ме задяват. И през ум не ми минаваше, че се готви за усовото в Балкан. Глупачка, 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 глупачка съм аз. Първо пристигна веста, че е загинал. Притъмням аз. Си спомням как се свих на пода и завих. Няма да го видя вече. А чак после ми донесоха писмото.
Мила ми, Венето, Димитре и Иванке, простете ме, че не ви казах, аз знаех, че вие ще да плачете и вашите сълзи са много скъпи за мене. Всичко писано от него, аз го знам на Исус. Аз казах ли ви, че съм безписменица? Христо ми беше обещал, че ще ме научи, като се върне. Помни, любящия те, Христа. Любящият те, Христа. Любящият те, Христа. Много интересна история. Максима отива да зададе своя актьорски изпит за режисьорския клас при професор Пламен Марков и аз си казвам, никакъв случай да ли казваш Венета, понеже той ми харесваше Венета, намираше доста сантиментален такъв текст и викам, много те моля, не обича Венета, не лей, много те моля. Обаче тя се явява на изпита, подготвил съвършенно друг текст, хубав така от една руска, съветска авторка. И кажи какво се случи, Максима, кажи. Ми реших да кажа другия. Ти си казал, професор, мога ли да кажа Венета? Знам, че не го обичате. Не, не така че го, да, не е верно, кажи го. И този текст тя го казва така, че Димитрина Гюрова, един друг много голям режисьор, български професор, и казва, момиче, момиче, защо ли кандидатваш актьорско майсторство? И вие видяхте, че тя представи този монолог великолепно актьорски. Великолепно. Но е един много добър, млад режисьор и мисля, че ще бъде след време от тази фаланга млади режисьори, които ще изведат български театър на европейско ниво. Март месец има премиера, елате и проверете. Къде? В градската галерия на четвъртия етаж с Варненския театър. Във Варна. Браво! Деяна Генчева, носител на сребърната гривна на Катя Папазова от националния театрален конкурс «Приказка за теб» Варна 23-та година. Монолог на Бистра от Яворовата пиеса «Когато гръм удари». Дианче, състезаваш се с минус голям майстор. Да. Монолог. Сега ще кажа всичко. Пред тебе и пред сина ни той нека слуша. Пък после ще ме съдите двамата. Като съди. Сава, то беше в Чифлик. Ти тогава се губеше по работите на оня човек. Витано. За да го спасиш от разстрела. И го спаси. Като честен и храбър човек. А той, като станахме сами, ми се обясни тъй ненадейно, тъй горещо, тъй настоятелно. Тогава аз се борих. Но той беше много силен и жесток. Ръцете му бяха като желязо. Аз не извиках. Ето го моя грях. Аз нито извиках, нито помолих за помощта. Можех, само можех да извикам. Аз можех да го застрелям с неговия собствен пистолет. Той беше до мене на пристанището. На една ръка разстояние. Но аз нито го застрелям. Нито извиках.
И от тогава викът ми стои до тук на гърлото, още че съм ръцете му върху гърлото си. Защо? Не извиках тогава. Защо не извиках? Ето. Мъчи ме този въпрос, Сава, и не ми дава покой. Дали не съм искала да бъда победена от този страшен човек, дали не съм го искала? Това винаги ми е било много тъмно. Ти, Сава, искаше нещо от мене. Искаше дете, което ни идваше. Ти непрекъснато говореше, че само детето осветява съюза между мъжът и жената. Веднъж отказа едно цвете и заговори за листата, за тиченките му, за всички на негови тайни, за звездите, за сътворението, за Бог. И точно тогава аз те погледна и се изплаших. Лицето ти сияеше. И когато Витанов посегна, Данаиле, сине, майка ти е много нещастна заради баща ти. Защото знам, че го губя. Но чуй ме, сине, ти не си само мой син, ти си ми всичко, мой слушател, мой изповедник, мой малък спътник. През всичките тези години на моя грешен живот, та ние с тебе двамата разнахме като две непослушни деца. И сега ще ви кажа нещо, което ще ви разтърси. Нещо, което ще ви звучи безумно, дори безсрамно. Моята съвест мълчи пред Бога. И сега аз не намирам в себе си нито капчица разкаяние, че не съм извикала тогава. Напротив, аз съм щастлива. Щастлива съм, защото те имам дъна, или щастлива съм, защото пораствам. Ето това ми стига, че стана мъж, че те има в света на хората. Аз можех да извикам. Аз можех да стрелям и да спасе честта на моят мъж. Пистолетът му беше само на една ръка разстояние. Но аз не направих нито едното, нито другото. Усъди ме. Оправдай ме. Прави с мен каквото щеш. Но знай, че ти, Данаиле, дължиш живота си на моя крях. Браво. Максима, ще стане ли това момиче актриса, Максима? Танцуващи ключета. Веселина Скопчанова, носител на голямата награда за женска роля за Дамата с кученцето. Национален театрален конкурс, Каварна, 23-та година. Аргентинско танго. На пианото Емил Малинов. Анжелика Николаенко ще танцува Яворов на палци. За тази си дързост получава една от най-високите награди на Яворовини Поморие 23-та. Наградата 25 века Поморие. Зълма Гезник.
Бог знае вече къде далече, в диви пущиняци, зъл, макесник, прокобесник, има убил конаци. Светолица, хубавица, с него там живее и запряна тя горкана, тъжи или не е. Стар болярин, зъл и хварин, вардия страхливо, от световен злой герховен крия, завистливо. Зъл, макесник, прокобесник, пази и завижда, сяда, става, не остава, слънце я не вижда. Но в твърд синяна пустиня, грейне ли луната, тя с умиране си спира, яхнал на метлата. Че ще ходи и ще броди по гори мъгливи, да сбурува и пирува с бухалите диви. Че ще ходи и обходи градските мегани, да се ута да набута кожи недодрани. Болеркиня, сиротиня, трепетно тогава, като втреска там завеска, бърже отвалява. А отсреща я посреща, с поглед буйно пламен, млад момчина я начина, хубавина хвален. Калиопа, хубавица, болеркиня ми улица, лудо младо не люби, младостта си, радостта си не губи. Ши, прижова хубавица, и любов през прозореца поглежда, па си шепне и нарежда. Волен, хубав мой соколе, млад и любов, брат бъди ми, враг не бивай, огън в поглед тук не впивай, че гори ме твоя поглед. Умори ме, що е слънце на лозата, жадна болна на русата. Ти целувки дай на млада и милувки, те са те за хубавица, като за оса русица. Две сърца се знойно любят, туп, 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 старо харо ги дели! Дали времето ще си загубят или Бог ще се смили? Браво! Композиция по стихове на Яворов изпълнява Иван Ташев, юрист. Едно от първите Катини ключета. Живее цял живот с театъра и Катя в сърцето. Тя ме иска, аз по нея, мир не зная, луд лудея. Аз от стара майка крия, тя от татко зъл бе крия. Дето седне, дето стане, пуста майка и захване. Тебе си кой прилика, чуй! Съседки на велика. Ето видиш домовита, знае всички даровита. Тя честа ми ще да пази, старост няма да погаси. Е, че кута, що да сторя? Пък е майка, с ум се боря и мълча си. А сърцето пязко къса него клето. Къта легнал росин татко, чашите целува сладко, пие вино и ракия, паяхока и кория. Дъще, взеха ти главата кладенците и хората. Дъще, стига си бесняла, светопесници лудяла! Слушай! Станча, одобрявам, с хъпков Станчо те главявам. Днес баща му, той ми рече, аз му рекох, свърши вече, свърши вече! А русица слуша клета, дума страшна, триш проклета, слуша, тръпне и проклина, курко Боже нам двамина.
Деца ме люби, а по нея аз дене, но ще лудея. Аз от стара майка крия, тя от татко зъл бекрия. Мръкне мине, вардя време, чак и Господ да задреме. Тикна в пояса камата, пъкам росини в тамата. Тръне, мръне, кой ти гледа? Плед да бъде 10 реда, спят ли кучета и хора? Бог помози, хоп, на двора. Там градината русица, плахата ми гълъбица, восък бледа, сред шумака ви е китка. Мене чака. Хубава си, мила моя, любава си, очите ти са звездни небеса, косата ти е здрачния воал на късна вечер. Твоята коса, дъха ти, свеж момински дъх, на юга съживителния лъх, зефир посред цветя заспал. Ела, денят е мъртъв и студен, в таз лунна нощ, с разпусната коса, приведена над мен, ела, и дъхай в моето лице. Ела, изгрей изтинало сърце, в таз лунна нощ, под свестни небеса. Тя ме люби, а по нея аз тене, но ще лудея. Че сърце глава не пита, то е птичка, дяволита. Дето иска се пиле, дето иска там ще пее. Браво! Една малко известна проза от Яворов, тренът пътепис, също с повечето тук я знаете. Само наши. Да. Тренът потегля и аз бързам да заема мястото си. Напущаме София, пътят ни минава през сръбско, тачак, мачарско. С една дума през всичките Балкани. Моята спътница? Да, ще ви я представя. Наричам я в ума си Жорж Зан, защото има намерение да пропише и да се прочуе като писателка. И още защото носи голяма черна шапка. Тя повдига бавно вуала си и казва с дълбок граден глас: искате ли една бомбона? Шоколадна Тюр Яворов? Наближаваме Сливница. Ето ги възвишенията, по които преди 20 години нашите капитани подгониха генералите на крал Милон. И нищо. Нищо не напомня на онова, което се е случило тук. Само дълги редици от почернели войнишки кръстове. Цари, бро, всички по местата си! Като страстен пушач, аз бях заграбил порядъчно количество тютюн, разпределен по всичките ми джобове. Само една кутийка не можах да скрия никъде. Уважаема госпожа, моля ви се кажете, че това е ваше кокаин! Отваря широко очите си Жорж Сан. Не, тютюн за Лула. А де е самата Лула? Ами ето я! Дайте ми я и не се притеснявайте, драги. В този момент влиза митничарят. Забранена стока, недеклариран тютюн. Жорж Сан подава кутийката и проговаря миловидно. Вижте, това е мое. За ваше лично употребление? Ами да, и лапа лулата. А това тук е любимата ми трупка. Дяволска жена, облеща се митничарят и се маха от купето. Спасен от мен, о Боже мой! Благодаря ви, госпожо, ама вие по-добре станете актриса, несъмнено имате талант. Ще си помисля. Тетово, всички по местата си! Сега ще отида малко в другото купе, ще остана там до ниш, докато е още прасно. Пък и да не съм ви в тежест, още не сте написали нито един ред, Яворов, и си тръгва от купето. В Тетово срещу мен се настанява две сестри. Едната омъжена с паленача в ръце, а другата едва разцъфнало девойче, пленително хубаво македонче. Бебето проплаква. Вземи го, че ще ми откъсне ръцете, казва голямата и слага милия товар с кута на сестра си. Девойчето навежда глава и се заглежда в отрока. Мадонна, ако бях живописец,
бих рисувал само нея. И бих направил целия свят дълбоко религиозен. Ниш всички по местата си! В съседното купе се настаняват трима музиканти, от тези, които свирят по сватби и погребения, вече порядъчно пиене. Ох! Ох, Боже, дай! Или цура, или рай! А от купето на Жорж Дан се чува разправия. Тъс пък, какво се е плеснала тука? Като кучата си има! Жени, да вземем да я бутнем доле! Айде, един, два, три, шааа! Господин Яворов, господин Яворов, да помаш! Провиква се Жорзан. Ето ви нов сръбско-български конфликт. Като ме вижда, още повече се окуражава. Видите ли го тогава? Добре го запомнете, че той е поет и Турция те ми обеща му мигне окото! Овай, хайдутин! Хвала, хвала, хвала! Плесват ръце жените. Елате, госпожо, елате си по-добре в нашето купе и аз си връщам обратно Жорж Занд. Ще отида само за туалетната си кутийка. Къде ви е, впрочем, тук умивалникът? Насама да, минете от тук, мадам! Дотичва кондукторът и двамата се изгубват в посока на умивалника. По едно време гледам. Моята Жорж Занд се връща, бяла и румена. А след нея потичва кондукторът и носи туалетната и кутийка. Като я виждат, музикантите се изправят. О, Боже, дай! Или цура, или рай! Голям успех има в сръбско моята Жорж Занд. Аз отивам в коридора да пуша и слушам какво си говорят ту в едно, ту в друго купе. От купето на музикантите. Крагуевът с момчета на една сватба пихме ракия направо с лежето. Шежето имаше цял спиртосан куща. Аз стига бе. От купето на сръбкините. Роди много ябълки, роди градината ни, жени. Береш, береш и няма свършване. Я си вземете по една ябълка и ти хайдутино, я и ти си вземи. Моят ми пише от Маджарско. Задържих се за теб, Йовано. Нани, нани, на. Спи какиното, че ще дойде Арнаутино. И аз си мисля, как един прусак, например, трудно би се разбрал с един баварец. И още по-малко би могъл да проумее един маклен буржец и то в една държава. А тук, на Балканите, на какъвто език да говориш, ще те разбират и по-важното ти ще разбираш тях. Ще стане време, а до тогава много кърви ще изтекат. Но ще стане обединението на всички балкански народи. И това ще се случи под одобрителните ръкопляскания на цялото прогресивно човечество. Това ще бъде едно ново начало. Един нов старт за всички нас. Аз мечтая, господа. И аз бленувам. Уморен от стоенето прав, аз се връщам обратно при моята спътница и гледам. Жорж Занд седи умислена. Чертае фигурки по запотеното стъкло и си пее някаква стара руска песен. Не, ша, што я тобой покину, да, ша, што люди нога, га, ва, ря. Мълчим и всеки си мисли за нещо свое. Дълбока нощ е. И всички хора вече спят. Пресичаме размирните Балкани. Дами и господа. Браво! Браво! Жоро Каролинов,
сцената, моля. Жоро е студент в първа година в НАТФИС в класа на професор Иван Добчев. Сватбата на мама от Борис Христов. Слезе от хълма и тръгна на някъде. Потъна баща ми в тървите зелени и вече 20 години нас го очаква. И от 20 години се мама се жени. Самотни, тъжни, дохождат мъжете, причесани меко, с походки красиви, говорят, сами си предлагат ръцете. Тя не иска да знае. Щастлива, излиза навън, роби се из двора, ходи до някъде, с мляко се връща, сяда на прага, с тишината си. Откакто я помня, все си е същата. Но някой ден ще пристигне женихът. Ще приседнем в стаята трима. Тихо, тихо ще вият кларнетите. Тихо. Тихо ще бъде в душите ни. И ще мълчиме. Трохит той ще рети. Тя ще го гледа. Най-после ще заговорят. За здравето ще оживее нашата къщица бед. И ще ги оставя тогава. Ще си отида. Ще поплаче на прага моята майка и ще си лене. Бавно в нощта. До кроткото рамо на непознатия и до сърцето на мъртвия ми баща. Браво! Алекс Алексиев. Монолог на Андрей от пиесата на Вапцар «Вълната, която бучи». Казваш, мила ми сестричко, че белите цветя са като душата на дете. Звучи ми някак лошо. Зависи какво е детето. Ако едно безпризорно вестникарче, например, с огарка в устата, павка и тича да продава вестници, после изплюва огарката на палажа, или пък едно ваксаджиче, малкото му треперещо телце, посинелите му устни, зъзне през зимата на тротуара, какви ти бели цветя, каква душа. Знаеш ли, в чужбина присъствах на една екзекуция. Бесеха едно го. Разправяха, че бил извършил нещо ужасно. Народ много зяпаха със жадно любопитство. Аз през цялото време се питах, защо бе човек, защо си го направил, какво те е накарало да го направиш, защо? Никой от присъстващите не си задаваше тези въпроси. И истината е, мила ми сестричко, че обществото въобще не се интересуваше от причината. То чакаше. Чакаше обезването. В последния момент към него се приближи един свещеник, за да му даде причастие.
Каза му нещо на ухото и... И точно този момент не ми дава покой, мила ми сестричко. Защо свещеникът му дава причастие? Защо му шепне така интимно? Ами че той... Той извършва обреда със същото старание, с което и венчава. И знаеш ли, сестричко, той всъщност участваше в убийството на този човек. Той беше част от процедурата. А под бесилката? Под бесилката безмълвен и тъпо равнодушен стоеше онзи човек и гледаше с див поглед на бик. След няколко минути щеше да висне обесен. И какво? Да, човекът беше извършил престъпление. Да, така е, но трябва ли религията да участва във всичко това? Не е ли това един жесток парадокс? Ами, ако съдът иска да премахне този човек, да изтрие от земята злодея, ако иска да го накаже сурово, защо сега чрез този свещеник му отваря вратите на рая? Тук има някакво противоречие. И какво излиза? Излиза, че съдът също убива, но чрез закон. Грижливо усъвършенстван стотици години. И сега... Сега ще убия човека с умисъл. Да, с умисъл! С умисъл! С специална подготовка и там, някъде, на някоя книга, на някой прашен рафт, подробно е описано как и по какъв живописен начин ще се случи всичко това. А религията? Тя не протестира. Тя само казва, че на осъденият му се полага някакво облегчение в последната му минута. И грижливо му поднася чашата с причастие. Чашата с облегчението. Господине! Господине, трябва да изпиете това, което ви се дава! Господине, имате ли последно желание? Господине, каква е последната ви дума? Много сме любопитни да я узнаем! Господине, бихте ли споделили с нас последната си дума? Какво ти облегчение? Ами че той... Той не е на себе си човека в този момент и ако сега го треснат със всичка сила по главата, той няма да усети нищо, нищо, никаква болка, защото е обладан единствено от призрака на бесилката. И сега той е само един неволен статист в представлението, устроено в негова чест. В чест на обесника. Франсуа Вион, балада на обесените. 5-6 на брой пред вас висим! Жесток бе жребият, ни скапа се плътта, а до вчера бе ни скъпа тя! На пепел всеки скелет се разпада, неровете с насмешка в пепелта, молете за душите ни пощада! И къде е логиката? Наказват убийството. С убийство. И как? Красиво. Ритуално. С предварително раздадени роли. Както става и в театъра. Пред жадуващата и очакваща смъртта публика. Знаеш ли, сестричко, аз всъщност се поставих на мястото на този човек. Седно, че участвах в моята собствена екзекуция. И някакви си хора се разпореждат с моя живот. Някакви си хора си правят зрелище с моята смърт. Въжето изкусно на шията, тълпата се люшна напред. Чу се едно общо издихание от стотици гърла. Извърна глава. Чухте монолога на Андрей от пиесата «Вълната, която бучи». В нея поетът отчетливо и ясно вижда своята смърт на едно гарнизонно стрелбище. Казват, че преди разстрела е отказал да приеме причастие. И не е имал последно желание.
следва ревю на театрални костюми, проектирани от художничката Евгения Коларова, дългогодишен сътрудник на Катя Папазова. Специално ушити за трупата. Старите ключета ще си ги познаят и гледайте сега тяхното непрекъснато приложение в репертуара на Златното ключе. На вашето внимание... Ако Африя, прясна студена вода, граждани, чудно хубава вода, направо от извора. Опитайте от моята вода, Мона. И вие, сеньора Мона. Много хубава, нали? Радвам се. Също и кавалер, и крал на Франция. Молодчко ли това е? Дош, Хиполита и придворна дама. Оберон и Титания. Слагай го на някой. Жоро, отиди му покажи как се нещо грозно или ниско. Рач! Тук е Рач! Там, в онази вила, когато си бил съвсем дете, едва 11 годишен. О, тате, това е много дълга история. Ще ти я разкажа някой ден, като пораснеш. А сега, като какъв съм се подвизавал там, в онази вила, като какъв ли? Бях паш на една прекрасна дама. Браво! Високо ли се чу? Костюм на Хермия. Хермия? Елена.
шампанката и аржентинката и така. Умеят страсово танцуват в съседната държава. И освен това тя е отпущавито. Ма ти ли си в сила, какво правиш това? Той си има. Ти дай да видя мазна. Мами, твоя бебчо пристига! Ела! Ела! Ще изкъпе! Така. Кръчмарката Мирандолина, както и запачката Мели. На вашето внимание, Чичото. О, мама, Феди, бързо си умитайте от тука! Късметлийската рокля с късметлийската шапка представя Мадлен. И госпожа Папазова винаги казва, че момичето, което е облякло поне веднъж тази рокля, е сега или актриса, или студентка в НАТФИС, а може и в университети по целия свят. Това са хора като Антония, Константина, Александра, Пламена, Елица, Анжелика, Полина, Елена и така нататък. И става на всички, това е някакво чудо и аз ме носила за една фотосесия. Айде сега. Присядайте тук. Да. Това тук е новата ни придобивка. Това е детско акордеонче. То принадлежи на Монка Николова, директор на Общински детски комплекс. Така, Мико, ако... Ще ти го връча. Ще се връчам. Заповядай. Ако искаш да ни изсвириш нещо. Няма да го. Да, седни просто. Финалът на пустачето. Тихо, тихо, за да не пречим на хубавата музика. Спи, Ниезе, която си каза всичко, което имаше на душата си. Спи лучета и време на време промърморва сърдито на сън. Спи Анзолето дълбоко и непробудно, като гондолиер. Спи Дзорзето и се усмихва на сънищата си, защото може да е пораснал много на бой, но душата му е още като на дете. Спят Орсула, Кате, Паскула, спят неспокойно, въртят се от една страна на друга, защото трябва да мислят за много неща. За сина, за дъщерите, за хляба, за прането. Спи, моето мило малко площадче, и сънувай своите уморени сънища. А, каква тишина, каква луна. Гуарда ке луна, гуарда ке мар. Вижте, падаща звезда. Още една душа се е преместила на небето. Преместика се на небето. И станаха звезди, ключетата, Николай Проданов, Атанаска Радулова, Димитър Иванов, Катя Папазова, Станка и много талантливия български режисьор Светодар Марков. Тъгувам за тях и ще ги носим в сърцето си. О, великолепна публико, ние се сбогуваме с теб. О, Русини, ако не сме били достатъчно съвършени,
съвършени. О, запомни ни, защото ние можем да съществуваме само в твоето съзнание. Вървим по мрачните пътища на света. И дъжд, и сняг, и вятър. Глумим се, кривим се и носиме радост и правим театър, театър, театър. Стара усмивка и мечта. Радостта.
една прекрасна кошница от кмета на град Варна, разкрихия, тя е голямата кошница, разкошната, а другата не знаем от кого, кажете, а другата не знаем от кого е. От... Поздравителен адрес. Благодаря, Нинечка. Благодаря, ще го почетем. Госпожо Папазова, аз моя поздравителен адрес няма да го прочета, но съм написала много искрени думи вътре. Но на фона на това, което днес чух, мисля, че всичко това ще бледнее. Победа на словото! Защото вие получихте най-големия новогодишен подарък и това е признателността на тези хора към вашата личност, към вашия труд, към безсънните ви нощи. И аз много пъти съм казвала, че има една професия, която прави и запазва човека за цял живот млад. И това е учителската професия. Вие доказахте, че човешкият живот може да има друго измерение. И то да бъде живот, отдаден на хората, на децата и най-вече на Негово Величество театъра. На тези ключета, малки, по-големи, най-големи, искам да им кажа, че те са имали изключителния шанс да бъдат част от голямото семейство на Златното ключе. И да те нарекат ключе, ключар, това е титла, носетия с гордост, млади хора. И ви пожелавам едни хубави новогодишни празници. Запазете и отнесете хубавия спомен от тази вечер. И когато се съберем отново на следващата годишнина, нека да изгледаме този филм, който направиха днес операторите зад камерата. Тогава ние отново ще гледаме и ще се вълнуваме, защото винаги, когато изпращаме ключетата, си казваме, о, дали ще дойдат други толкова талантливи. А те идват, избират, така че с удоволствие ще гледаме следващия филм. Хубави, хубави празници, успешна реализация на всички, които в момента се обучават в надвис и независимо къде се обучават, а на тези, които са в момента в школата, да си помислят дали да тръгнат към този труден път и дали се е заслужавало толкова години да отзадат тук на тази школа. И аз вече отговора го знам. Заслужавало се. И го заповядам. Тази вечер вие присъствате на триумф на българското слово, така ли е? Така. Триумф! Да. И сега следва откриване на фотоизложбата на моя прекрасен колега, ето го тук, господин Йоламов. Това следва най-силната част, най-гостната част, коктейла, втория част. Ядене!